27. Приземихме се максимално незабележимо. Кабелният автомобил на Шантрел застана върху плоска метална издатина, достатъчно голяма, за да побере още десетина превозни средства. Повечето бяха кабелни коли, но имаше и два волантора. Подобно на всички летателни машини, които бях виждал в града, и те имаха свръхадаптираната форма, подсказваща, че са построени преди чумата. Несъмнено беше трудно да се лети с тях из деформирания град, но собствениците може би гледаха на това като на вълнуващо предизвикателство. Нищо чудно даже това да бе един от рисковите спортове. Хора излизаха и влизаха в превозните си средства, някои от които бяха собствени, а други – с надпис такси. Имаше и такива, които стояха край ръба на издатината и разглеждаха града през поставените на пиедестали телескопи. Всички без изключение бяха облечени чудато, с издути пелерини или горни дрехи, с грижливо постигната необичайност на шапките и прическите, а пред материите, цветовете и шарките им бледнееше дори за обикалящата ни архитектура. Хората носеха маски или се криеха зад бляскави вуали или елегантни ветрала и чадъри. Домашните любимци около тях бяха дело на биоинженерството и не можеха да бъдат определени според съществуващата класификация, какъвто бе, например, случаят с котките с качулка на гущер. Някои от хората се бяха превърнали в кентаври и имаха по 4 крака. Други пък, макар да се придържаха в основни линии към стандартната човешка форма, бяха удължили и изкривили тялото си така, че приличаха на авангардни статуи. Една жена бе издължила черепа си толкова, че бе заприличал на човка на екзотична птица. Някакъв мъж се бе трансформирал в един от някогашните прототипи на извънземни, тялото му беше абсурдно слабо и издължено, тъмните му очи имаха форма на бадеми. Шантрел ме информира, че тези промени може ли да се постигнат за дни, най-много, седмици. За желаещите бе възможно да променят телесните си форми десетина пъти на година, горе-долу с същата честота, с която се подстригваха. И аз очаквах да открие Рейвич тук. На твое място, обади се Шантрел, нямаше да се оглеждам цял ден. Доколкото разбрах, не искаш хората да разберат, че не си от тук. Потърсих пистолета в джоба си с надеждата, че тя забеляза как ръката ми се напрегна, когато го намерих. Просто върви. Ако имам нужда от съвет, ще ти го поискам. Тя не отговори и след малко ме обзе чувство за вина, задето и се сопнах така невъздържано. Извинявай, ясно ми е, че искаше да ми помогнеш. В мой интерес е, отвърна тя съгълчето на устните си, сякаш разказваше анекдот. Нямам желание да привлечеш вниманието, някой да реши да предприеме нещо и аз да се озова насред кръстосания огън. Благодаря за загрижеността. Чисто и просто самозащита. Как мога да бъда загрижена за теб, когато ти рани приятелите ми и даже не ти знам името? Приятелите ти ще се оправят. Утре по това време няма даже да куцат, освен ако предпочетат да запазят раните си, за да парадират с тях. Освен това ще имат какво да разказват сред вашите среди. А името ти? Наричай ме Танър, отговорих аз и я помъкнах нататък. На откритата площадка пред арковидния вход, водещ към Ешерхайтс, духаше топъл, влажен вятър. Няколко носилки се носеха пред нас като движещи се надгробни плочи. Поне не валеше. Може би дъждът не беше толкова често явление в тази част на града или пък се намирахме достатъчно високо, за да избягаме от него. Дрехите ми бяха все още мокри от престоя в мълчи, в това отношение Шантрел не изглеждаше по-добре от мен. Арката ни отведе в ярко осветено елегантно помещение с парфюмиран въздух. Таванът бе осеян с фенери, плакати и бавно въртящи се циркулатори на въздух. Коридорът правеше лек завой вдясно и преминаваше над декоративни езерца чрез поредица от каменни мостове. За втори път от пристигането си в Казам Сити видях вторачила се в мен риба кой. Защо толкова държите на тези риби? Попитах аз. Не говори така за тях. Те означават много за нас. Но това е просто една риба. Да, именно тя ни даде безсмъртието. Поне първите стъпки към него. Кой живее дълго? Дори на свобода не умират от старост. Просто стават все по-големи и по-големи, докато сърцата им вече не могат да издържат. Но не е същото като да умреш от старост. Чух я как измърмори нещо като благословена да е кой, когато прекосяваше моста, и аз побързах да повторя думите й. Нямах желание да ме видят да правя нещо необичайно.
Стените бяха кристални, безкрайно повтарящ се мотив от осмъгълници, но на определено разстояние в тях имаше помещения, където бутици или ателиета предлагаха услугите си с цветни неонови надписи или пулсираща холографска светлина. Обитателите на канапи пазаруваха или се разхождаха, повечето по двойки, които поне изглеждаха млади, но деца почти не се виждаха, а не бе изключено тези, които все пак се мяркаха от време на време, да са възрастни хора в поредния си телесен образ или дори домашни любимци с човекоподобни форми, програмирани да изговарят няколко детински фрази. Шантрел ме въведе в едно значително по-обширно помещение с огромен кристален свод, с няколко супермаркета и площади на различни нива. От тавана висяха полилеи с размери на космически капсули. Пътеките се виеха и се преплитаха около езерца с рибакои и декоративни водопади, пагоди и чайни. Централно място заемаше гигантска стъклена цистерна в рамка от опушен филигранен метал. В нея имаше нещо, но наоколо гъмжеше от народ, разтворени чадъри заради слънцето, вентилатори и домашни любимци на каишки, така че нямаше как да видя какво е то. Смятам да седна на тази маса, обявих аз. Ти ще отидеш до чайната и ще поръчаш един чай за мен и нещо за себе си. После ще се върнеш тук на масата и ще си даваш вид, че се забавляваш. През цялото време ли ще държиш този пистолет към мен? Приеми го като комплимент. Просто не мога да отделя погледа си от теб. Виждам, че много си се развеселил, Танър. Усмихнах се и се отпуснах върху стола, внезапно осъзнал полепналата по мен мръсотията от мълч. На фона на издокараните хора наоколо изглеждах като собственик на погребално бюро на карнавал. Почти очаквах Шантрел да не се върне с чая. Наистина ли смяташе, че щях да я прострелям тук в гърба? И наистина ли вярваше, че съм в състояние да се прицеля с пистолет в джоба, без да рискувам да раня някой друг? Тя можеше просто да си тръгне и това щеше да бъде краят на запознанството ни. Освен това, също като приятелите си, щеше да разполага с хубава история за разказване, макар нощният лов да не бе протекал според плана. И аз нямаше да я обвиня. Насилвах се да изпитам неприязън към нея, но така и не успях. Виждах съвсем ясно нещата от страната на зебра, но онова, което ми обясни Шантрел, също звучеше логично. Тя вярваше, че преследваните хора са зли и заслужават да умрат заради това, което са извършили. Шантрел всъщност се лъжеше, но откъде можеше да знае? Според нейната гледна точка, доста различна от тази на Уейвърли, действията й бяха почти похвални. Нима не правеше услуга на мълч, отстранявайки най-недостойните му членове? Достатъчно беше, че изобщо допуснах подобно мнение в главата си, макар и да не му отделих почетно място. Скай Осман щеше да бъде много горд с мен. Не гледай с такава благодарност, Танър. Шантрел пристигна с чая. Защо се върна? Тя постави двете чаши на металната маса и се отпусна на стола срещу мен, по типично гъвкав за котешки ерот начин. Нямах представа дали нервната й система също бе подложена на съответните модификации, за да направи поведението й до толкова подобно на котешко, или то бе просто резултат от продължителна практика. Вероятно все още не ми е доскучало чак толкова много с теб. Може би дори тъкмо обратно. Заинтригувана съм. А сега, когато сме на обществено място, не ми се струваш и наполовина толкова заплашителен. Отпих от чая. Беше блудкав, като вкусов еквивалент на изключително блед акварел. Сигурно причината не е само тази. Ти удържа на думата си за моите приятели. Можеше да ги убиеш. Но вместо това им направи услуга. Показа им какво представлява в действителност болката. Истинската болка, неомекотеният вариант, който познаваме от виртуалните си преживявания и, както каза, им даде материал за хвалба. Права съм, нали? Със същата лекота можеше да ги убиеш и това нямаше да промени плановете ти. Какво те кара да мислиш, че имам планове? Начинът, по който задаваш въпроси. Струва ми се също, че каквото и да имаш да правиш, не разполагаш с кой знае колко време. Може ли да задам още един въпрос? Шантрел кимна и използва този момент, за да свали котешката маска от лицето си. Очите й бяха лъвски, с вертикална зеница, но почти във всяко друго отношение лицето й бе човешко, широко и открито, с високи скули, заобиколено от ореолки стеняви кадрици, стигащи до яката. Казвай, Танър. Непосредствено преди да прострелям приятелите ти, един от тях каза нещо. Може и да беше ти, но не помня точно. Е, и?
Какво бе то? Че нещо с очите ми не е наред. Това бях аз, отвърна смутено тя. Значи не си го бях въобразил. И какво каза? Какво видя? Шантрел заговори тихо, сякаш осъзнала колко странен обрат бе придобил целият разговор. Те като че ли горяха, сякаш на лицето ти имаше две светещи точки, отговори забързано и нервно тя. Реших, че си бил с маска и си я махнал непосредствено преди да се появиш пред нас. Но не беше така, нали? Не. Нямах маска, но ми се иска да имах. Тя ме погледна право в очите, а вертикалните цепки на собствените й очи се присвиха, когато се фокусира напрегнато. Каквото и да е било, сега го няма. Да не би да искаш да кажеш, че не знаеш защо се е случило. Предполагам, отвърнах аз и изгълтах воднистия си чай без особен ентусиазъм, че това ще трябва да остане една от мистериите на живота. Що за отговор е това? Най-добрият, който съм в състояние да дам в този момент. И ако това ти напомня отговора, който би дал малко страхуващият се от истината човек, може би няма да сгрешиш особено. Пъхнах ръка под пълтото, за да се почеша. Кожата ме сърбеше под напоените с под дрехи на просяците. Предпочитам за сега да оставим тази тема. Съжалявам, че я повдигнах, заяви иронично Шантрел. Е, какво правим сега, Танър? Вече сподели изненадата си от моето завръщане. Караш ме да мисля, че присъствието ми не ти е жизнено необходимо, иначе щеше да направиш нещо по въпроса. Това значи ли, че от тук нататък пътищата ни се разделят? Изглеждаш почти разочарована. Нямах представа дали си даваше сметка, че ръката ми вече от няколко минути не бе докосвала оръжието и, нещо повече, почти не се сетих за него през въпросния период. Нима съм толкова очарователен или просто си по-отекчена, отколкото предположих? По-малко и от двете, вероятно. Но ти наистина си очарователен, Танър. И, още по-лошо, ти си загадка, която съм решила само наполовина. Вече наполовина. По-добре намали темпото. Не съм толкова неразгадаем, колкото мислиш. Ако изтържиш повърхностния слой, ще останеш изненадана колко малко лъжа има под него. Аз съм просто. Просто войник, просто човек, който си държи на думата, това ли възнамерявах да й кажа. Или просто глупак, който дори не знаеше кога е дошло време да прекрати започнатото. Станах и с преувеличен жест измъкнах ръката си от джоба. Помощта ти няма да ми е излишна, Шантрел. Но в мен няма почти нищо повече от това, което се вижда. Ако пожелаеш да ме поразведеш из това място, ще ти бъда благодарен. Но вече можеш да си тръгнеш спокойно. Имаш ли пари, Танър? Малко. Почти нищо за тук, страхувам се. Покажи ми с какво разполагаш. Измъкнах тъжна шепа мазни банкноти и ги поставих на масата. Какво мога да си купя с това? Може би, ако имам късмет, още една чаша чай? Не знам. Достатъчно са, за да си купиш други дрехи, и според мен трябва да го направиш, ако искаш да се слееш поне до някъде с тълпата. Толкова ли не на място изглеждам? Толкова не на място, Танър, че си изправен пред сериозната заплаха да създадеш нова модна тенденция. Но ми се струва, че нямаш подобно намерение. Така е. Не познавам достатъчно добре Ешър Хайтс, за да ти препоръчам най-доброто, но докато се движехме, забелязах няколко бутика, които би трябвало да свършат работа. Първо бих искал да надзърна в онази цистерна, ако нямаш нищо против. О, аз знам какво е това. Матусал. Забравих, че го държат тук. Името ми беше познато, макар и съвсем смътно, и ми се струваше, че тази вечер вече почти си го бях спомнил веднъж. Шантрел тръгна пред мен. Ще се върнем после, когато няма да биеш толкова на очи. Въздъхнах и вдигнах ръце в знак, че се предавам. Можеш да ме разведеш и из останалата част на Ешър Хайтс. Защо не? Нощта те първа започва. Докато вървяхме, тя завъртя няколко телефона, за да се увери, че приятелите й са живи и в безопасност в канапи, но не им остави съобщение, а после не спомена нито веднъж за тях. Предположих, че това бе масовата практика. Мнозина от хората, които видях в Ешър Хайтс, със сигурност знаеха за играта и дори може би я следяха с интерес, но никой не го споменаваше освен в салоните, където съществуването на този спорт се признаваше и почиташе. Бутика обслужваха двама лъскаво черни двукраки слуги, далеч по-сложни от всичко, което бях виждал до този момент в града. Те правеха неуморно неискрени комплименти, дори когато бях наясно,
че изглеждам като озовала се внезапно сред театрални доставчици горила. С помощта на Шантрел се спрях на приемлива комбинация, която нямаше да ме разори. Съблякох с благодарност дрехите от просяците. Новите ми панталони и сакото имаха подобна кройка, но бяха ушити от невъздържано показни материи, изтъкани от танцуващи метални нишки в бляскави златни и сребърни цветове. Струваше ми се, че твърде много бие на очи, но когато излязохме от бутика, почти никой вече не ме заглеждаше, макар само до преди малко да бях събуждал продължителни подозрителни погледи. Е, ще ми кажеш ли откъде си? Попита Шантрел. Ти до какъв извод стигна? Ами, не си от тук. Не си от Йеллоустоун и почти със сигурност не си от ръждивия пояс, най-вероятно изобщо не си от тази система. От края на небето съм. Пристигнах с Орвието. Мислех, че ще се досетиш сама по дрехите на просяците. Пълтото ти обаче ме объркваше. Тази стара дреха. Подарък ми е от един приятел от ръждивия пояс. Съжалявам, но никой не подарява такова пълто. Моята спътничка прокара показалец по една от блестящите, грубо скроени кръпки, с които бе обшито като юрган. Нямаш представа какво означава това, нали? Добре де, откраднах го. От някой, който на свой ред също го бе откраднал, предполагам. И го очакваха далеч по-лоши неща. Е, това вече е малко по-правдоподобно. Но когато го видях за първи път, нямаше как да не се запитам. И после, когато спомена горивото мечта. Тя изрече или по-скоро, прошепна едва чуто последните две думи. Извинявай, окончателно ме обърка. Какво общо има горивото мечта с това пълто? Но още докато говорех, се сетих, че Зебра също бе намекнала за подобна връзка. Повече, отколкото си даваш сметка, Танър. Въпросите за горивото мечта те издадоха като външен човек и в същото време носеше пълто, което те посочваше като представител на системата за дистрибуция, като доставчик. Значи тогава ти не ми каза всичко, което знаеш за горивото мечта, нали? Почти всичко. Пълтото ти обаче ме накара да си мисля, че искаш да ми изиграеш някакъв номер, затова внимавах много какво говоря. Разкажи ми тогава каквото знаеш. Виждал съм как някои си инжектират наведнъж няколко кубически сантиметра при наличието на резерв от стотина кубика. Струва ми се, че употребата на горивото мечта е ограничена до сравнително малък брой хора, може би само вашия елит, поемащите риск, и малцина други. Може би в града има най-много няколко хиляди души, които го употребяват редовно. Вероятно не си далеч от десятката. Което говори, че в града се доставя редовно. Какво количество? Не колко стотин кубика годишно на човек? Може би 1 милион кубически сантиметра за година за целия град? Наистина не е кой знае колко, около 1 кубически метър гориво мечта. Не знам. На Шантрел не й беше удобно да обсъжда нещо, към което явно бе пристрастена. Струва ми се, че е горе-долу така. Знам само, че веществото вече се намира по-трудно, отколкото преди година-две. На повечето им се налага да си определят дажба от най-много 3-4 боцкания седмично. И никой друг не се е опитал да го произвежда. О, разбира се, че опитаха. Вечно някой опитва да продава фалшиво гориво мечта. Но тук не става дума за качество. Или е гориво, или не е. Кимнах, макар да не разбирах. Очевидно пазарът се държи от продавача. Дидиан очевидно е единственият, имащ достъп до правилния производствен процес. Вашите след смъртни се нуждаят много от това, без него сте мъртви. Това означава, че Дидиан може да поддържа цената толкова висока, колкото желае, до известни граници, разбира се. Не разбирам само защо е ограничил доставката. Той увеличи цената, не се безпокои. И причината може да е, че вече не е в състояние да продава толкова, колкото преди, заради някакъв проблем, евентуално с осигуряването на суровината или нещо подобно. Шантрел свира мене, затова додадох, добре тогава. Ще ми обясниш ли какво означава пълтото? Човекът, който ти го е подарил, е доставчик, Танър. Това означават кръпките върху дрехата. Първоначалният ти собственик сигурно е бил свързан с Гидиан. Върнах се в спомените си до момента, когато с Куиранбах претърсвахме кабината на Вадим, но вече въоръжен с заключението, че двамата бяха тайни съдружници. Той имаше гориво мечта, рекох аз. Но това бе горе в ръждивия пояс. Не може да е бил толкова близо до припасите. А приятелят му? Продължих на ум аз.
Нищо чудно двамата да работеха заедно по няколко направления. Истинският доставчик да бе Куиранбах, а Вадим да бе негов дистрибутор на ръждивия пояс. Обземаше ме желание да поговоря отново с Куиранбах. Сега вече имах да го питам за доста неща. Може би приятелят ти не е бил толкова близо до припасите, каза Шантрел. Но какъвто и да е случаят, трябва да разбереш едно. За историите, които се носят за Гидеън. За хората, изчезнали, защото задават неподходящи въпроси. Настоях аз. Всичките са верни. Шантрел ме заведе на надбягване с носилки. Надявах се Ревич да се появи на едно такова събитие, но макар да оглеждах внимателно зрителите, така и не забелязах някой, който би могъл да е той. Пистата беше трудна, преминаваше през много нива, на моменти се дублираше отгоре и отдолу и правеше множество завой. От време на време дори излизаше извън сградата, увиснала високо над Мълч. Не липсваха препятствия и капани, а мантинели нямаше дори в участъците на виражите, така че нищо не пречеше на носилката да излети, ако обитателят и вземеше прекалено рязко завоя. Всяка една от 11-те участващи в надбягването носилки беше пищно украсена. Правилата на състезанието бяха твърде строги, но Шантрел обясни, че те не се приемали съвсем сериозно и не било необичайно някой от участниците да се снабди с оръжие и да го използва срещу своите опоненти, за да ги отстрани. Надбягванията започнали като бас между двама отекчени до смърт безсмъртни обитатели на носилки. Но сега почти всеки можел да участва. Хората в половината състезаващи се носилки нямаха никаква причина да се боят от чумата. Огромни богатства се печелеха и губеха, предимно губеха, само за една нощ от надбягванията. Но това все пак ми се струваше по-приемлива форма на забавление от лова на хора. Слушай, рече Шантрел, когато си тръгнахме от надбягванията. Какво знаеш за миксмастерите? Почти нищо, отвърнах аз. Името ми бе познато, но само това. Защо питаш? Всъщност нищо не знаеш, нали? Това е окончателното доказателство, че не си тукашен, Танър. Миксмастерите предшестваха смесената чума и бяха един от сравнително малкото стари светски ордени, отървали се от епидемията повече или по-малко невредими. Подобно на просяците, те се издържаха самостоятелно и пак като тях се интересуваха от Господ. Но с това приликите свършваха. Просяците бяха тук най-вече, за да служат на своето божество и да го прославят. Миксмастерите, от друга страна, искаха да се превърнат в бог. И според някои определения го бяха постигнали отдавна. Когато се заселили на Йеллоустоун преди почти 4 века, американосите донесли цялото познание на своята култура в областта на генетиката, карти на геномните вериги, връзки и функции на милиони земни видове, в това число всички висши примати и бозайници. Те познавали много добре генетиката. Всъщност, именно така пристигнали на Йеллоустоун, изпратили оплодени яйцеклетки посредством роботи. При пристигането си машините създали изкуствени утроби и износили оплодените яйцеклетки. Те не живели дълго, естествено, но оставили своето наследство, веригите ДНК дали възможност наследниците им да смесят кръвта си с кръвта на американосите и по този начин се обогатило биологичното разнообразие на заселниците, пристигнали с кораб вместо с пренасящ оплоден яйцеклетки робот. Но американосите оставили огромна информация, знание, което не се загубило, но остаряло, така че фините взаимоотношения и зависимости вече не се оценявали правилно. Именно тази мъдрост присвоили миксмастерите. Те запазили цялата биологична и генетична експертиза и я разширили още благодарение на търговията си с ултрите, които понякога предлагали частици чужда генетична информация, извънземни геноми или манипулативни техники, създадени на други системи. Но, въпреки това, миксмастерите рядко били сред властимащите на Йеллоустоун. Кланът Силвест, мощната стара фамилия, защитник на трансцендирането чрез кибернетични начини за разширяване на съзнанието, поробил системата. Миксмастерите преживявали по този начин, но разбира се, не всички подкрепяли доктрината на Силвестови, а и провалът на 80-те накарал мнозина да се откажат от идеята за превъплътяването. Работата им била дискретна. Коригиране на генетични аномалии у новородените, изглаждане на наследствени дефекти в тъй наречените чисти кланове. Колкото по-умело вършели тази работа, толкова по-незабележима била тя, като изключително ефективно извършено убийство,
когато сякаш изобщо не е имало престъпление и никой не си спомня коя е била жертвата. Като реставратори на увредени произведения на изкуството, миксмастерите се стараели да добавят колкото се може по-малко от себе си към оригинала. Въпреки това, постигали невероятни трансформации. Държали ги обаче грижливо под контрол, защото обществото вероятно не би понесло едновременното въздействие на две линии на масивни трансформации. Очевидно миксмастерите осъзнавали това на някакво ниво. Да дадат пълна свобода на своето изкуство би означавало да разкъсат на парчета и елоустонската култура. И тогава връхлетяла чумата. Обществото действително се разкъсало на парчета, но подобно на разбит с прекалено слаб заряд астероид, парчетата не получили достатъчно ускорение, за да се разлетят напълно. И елоустонското общество претърпяло обратен сблъсък, върнал го към съществуването, фрагментирано, разбъркано и изложено на опасност да се сгромоляса във всеки момент, но все пак живо. При това общество, в което кибернетичните идеологии за момента били ерес. Миксмастерите се възползвали от съществуващия вакуум, за да се вмъкнат във властта. Имат приемни почти навсякъде в канапи, каза Шантрел. Места, където могат да видят с какво наследство разполагаш, да проверят наследствените връзки в твоя клан или да прегледат документацията, за да видят дали някога нещо не е било преправено. Тя посочи очите си. Всяко нещо, с което не си роден или не е трябвало да наследиш. Може да е трансплант, но това е по-рядко, ако не се стремиш към нещо нечувано като чифт пегасови криле. По-вероятно е да е генетично. Миксмастерите правят необходимото с твоето ДНК, така че промените да се извършат естествено. Или толкова близо до естественото, че да не се усеща разлика. И как става? Просто. Като се порежеш и раничката за здраве, люспи ли се образуват или козина? Разбира се, нито едното, нито другото, в архитектурата на тялото има познание, заровено дълбоко в твоето ДНК. Миксмастерите не правят нищо друго, освен да редактират това знание, изключително избирателно, така че тялото продължава да се поддържа срещу наранявания и износване, но по нов за него план. В крайна сметка започваш да проявяваш нещо, което не би трябвало да съществува в твоя фенотип. Шантрел замълча за момент. Както казах, имат приемни из целия канапи, в които упражняват своя занаят. Ако си любопитен за очите си, например, бихме могли да се отбием при тях. Какво общо имат с това очите ми? Не мислиш ли, че имат нещо особено? Не знам, отвърнах аз, полагайки усилия да не прозвуча враждебно. Може би си права. Вероятно миксмастерите ще успеят да ми кажат нещо по въпроса. Спазват ли изискването за поверителност? Както всички останали тук. Страхотно. Това ме успокои безкрайно. Най-близката приемна се оказа една от кабините с холографска предна част, по край която бяхме минали на идване, гледаща към спокойно езерце с зяпнали рибикой. Палатката на Доминика изглеждаше просторна в сравнение с нея. Мъжът, който ни посрещна, носеше сравнително сериозна пепеляво-сива туника с знака на миксмастерите под рамото, две протегнати длани, омотани в нишките на ДНК. Той седеше зад плуваща във въздуха масичка в формата на бумеранг, над която се въртяха и пулсираха различни молекулярни проекции, чието ярки основни цветове напомняха детски играчки. Скритите му в ръкавици ръце танцуваха над молекулите, оркестрирайки сложни каскади от клетъчно делене и комбиниране. Сигурен съм, че ни забеляза още щом влязохме, но не го показа и продължи манипулациите си още около минута, преди да благоволи да ни обърне внимание. Предполагам, че бих могъл да ви помогна с нещо. Шантрел отговори вместо мен. Моят приятел иска да му видите очите. Чудесно. Миксмастерът бутна в страни масичката и измъкна от туниката си увеличително стъкло. Приведе се към мен и набърчи нос с вероятно напълно основателно отвращение от моята миризма. Премигна зад увеличителното стъкло, огледа внимателно и двете ми очи. Струваше ми се, че голямата леща бе запълнила половината помещение. И какво му има на очите? Апостроф попита отекчено той. Наидване бяхме измислили обяснението. Постъпих глупаво, отвърнах аз. Исках очи като на партньора си. Но не можех да си позволя да използвам услугите на миксмастерите. Бях в орбита и... Какво сте правили в орбита, след като не можете да си позволите нашите цени? Бях отишъл за поредното сканиране, разбира се.
Това, естествено, не е евтино, не е ако искаш добър доставчик, който да те подсигури. Аха. Успяхме да сложим успешно край на тази част от разпита. Миксмастерите бяха идеологически против цялата идея за невронно разлагане, защото смятаха, че душата може да се поддържа само биологически, но не и като бъде хваната в някаква машина. Нашият събеседник поклати глава, сякаш бях нарушил тържествено обещание. В такъв случай наистина сте постъпили глупаво. Но вие вече го знаете. И какво стана? В карусела имаше черни генетици. Те предлагат същите услуги като миксмастерите, но на много по-ниски цени. Тъй като това, което исках, не включваше мащабна анатомична реконструкция, реших, че си заслужава да рискувам. И, разбира се, сега идвате с увесен нос при нас. Възнаградих го с най-добрата извинителна усмивка, на която бях способен, като същевременно се успокоявах, представяйки си по какви интересни и мъчителни начини бих могъл да го убия тук и сега, без да се налага да се изпотя. Минаха няколко седмици откакто се върнах от орбита, продължих аз. И нищо не се случи с очите ми. Все още изглеждат същите. Искам да разбера дали черните генетици са направили нещо друго, освен да ми вземат парите. Няма да ви излезе безплатно. Ще ми се да ви взема дори повече, само защото сте отишли при тях. Тонът му умекна почти незабележимо. Е, сигурно вече сте си научили урока. Предполагам, той ще зависи от това дали ще открие някакви промени. Следващите манипулации не ми доставиха особено удоволствие. Трябваше да легна на една кушетка, по-сложна и антисептична от тази в палатката на Доминика, после да изчакам, докато миксмастерът обездвижи главата ми посредством омекотена рамка. Някаква машина се приведе току над очите ми и от нея се подаде тънка като коса мнишка, която потрепваше лекичко. Сондичката се разходи по очите ми, като ги картографираше с неравномерни пулсации от сине лазерна светлина. След това, с светкавична бързина, така че го почувствах по-скоро като студено боцване, косъмчето се заби в окото ми, откъсна тъкан, отдръпна се, премести се на друго място, заби се отново и процедурата се повтори десетина пъти, като всеки път сондичката вземаше мостра от различна дълбочина. Но всичко стана толкова бързо, че преди рефлексът ми за премигване да се бе задействал, машината си бе свършила работата и бе минала към другото ми око. Това е достатъчно, обяви миксмастът. Би трябвало да е в състояние да ни каже какво са направили с теб онези кръвопийци, ако изобщо са направили нещо. И защо няма желания ефект? Няколко седмици ли казахте? Кимнах. Може би е прекалено рано, за да изключим вероятността за успех. Струваше ми се, че говореше по-скоро на самия себе си, отколкото на нас. Някои от техните терапии са доста напреднали, но само онези, които са откраднали от нас. Разбира се, те претупват всички обезопасяващи мерки и използват ДНК вериги с изтекъл срок на годност. Отпусна се отново на стола, върна масичката на мястото и от нея веднага се показа дисплей, прекалено загадъчен, за да проумея смисъла му. Целият беше в непрестанно движещи се хистограми и кутийки с сложни форми, изпълнени с цифрово-буквени символи. Изведнъж се появи изображение на огромна очна ябълка, половин метър в диаметър, сякаш излязла от един от бележниците на Да Винчи. Миксмастът правеше пъргави жестове с скритите си в ръкавици ръце. Части от очната ябълка се отделяха като парчета торта и оголваха по-дълбоки пластове. Има промени, заяви той, след като подръпна брадичката си няколко пъти, забил поглед в изображението на окото. Дълбоки генетични промени. Но не се виждат следи от обичайните сигнатури на миксмастерите. Сигнатури ли? Информация с запазени права, кодирана в излишни базови двойки. В този случай те изглежда не са откраднали веригите си от нас, иначе щеше да има остатъчни следи от миксмастерския дизайн. Заклати натъртено глава. Не, това изобщо не е правено на Йеллоустоун. Майсторството е несъмнено, но... Станах от кушетката и избърсах сълзата от раздразненото си око. Но какво? Почти сигурно не е това, което сте искали. Бях убеден, че е така, защото никога не бях искал нищо. Но реагирах с изненада и досада, миксмастът се зарадва на шока ми от откритието, че съм бил измамен от конкуренцията. Известно ми е какви мутации са нужни за зеница тип котешко око и не намирам кой знае какви промени в съответните хромозомни участъци.
Виждам обаче промени другаде, в части, които изобщо не би трябвало да се пипат. Можете ли да бъдете по-конкретен? Не, не веднага. Положението се усложнява допълнително от факта, че повечето вериги са фрагментарни. Конкретните промени на ДНК обикновено се вкарват чрез ретровирус, изобретен от нас или от гилдията на черните генетици и програмиран да предизвика нужните мутации за желаната трансформация. Във вашия случай вирусът сякаш не се е възпроизвел особено ефективно. Незасегнатите вериги, където промените са изразени напълно, са съвсем малко. Вирусът е неефикасен и това може би обяснява защо промените не са засегнали общия строеж на окото. Никога обаче не съм виждал нещо подобно. Ако наистина е работа на черните, значи са използвали неизвестни за нас техники. И това не е хубаво, така ли? Когато крадат техниките си от нас, поне има гаранция, че те ще действат или няма да бъдат опасни. Свира мене. Страхувам се, че в този случай няма подобна гаранция. Сигурно вече сте започнали да съжалявате заради онова посещение. Много късно е обаче за съжаления. Благодаря ви за симпатията. Предполагам, че след като сте в състояние да картографирате тези промени, бихте могли и да ги премахнете. Това ще бъде значително по-трудно, отколкото правенето им. Но не е невъзможно, при съответно заплащане. Не ме изненадвате. Значи ще прибегнете до нашите услуги. Тръгнах към вратата, като направих място на Шантрел да мине пред мен. Непременно ще ви известя, можете да ми вярвате. Нямах представа какво очакваше да направя тя след прегледа, дали бе очаквала въпросите на Миксмастера да стимулират паметта ми и внезапно да си спомня какво не бе наред с очите ми и как се бяха озовали в това състояние. А може би, но само може би, подобни очаквания имах и аз, вкопчен в надеждата, че временно бях забравил за по-особената природа на очите си в резултат на по-продължителното действие на амнезията при размразяването. Но не се случи нищо подобно. Не само не бях по-информиран, ами се чувствах дори още по-несигурен, защото знаех, че наистина става нещо и повече нямаше как да не обръщам внимание на факта за странния блясък на очите си. И това очевидно не беше всичко. Откакто пристигнах в Казам Сити осъзнавах все по-ясно, че съм се здобил с ново умение, можех да виждам в тъмното, докато другите се нуждаеха от инфрачервени стъкла или очила, подсилващи образите. Забелязах го за първи път, без да си дам съзнателно сметка, когато влязох в срутената сграда и, поглеждайки нагоре, видях стълбището, отвело ме до безопасността и към зебра. Светлината не беше достатъчна, но тогава имах прекалено много други тревоги. По-късно, когато кабелният автомобил се разби в кухнята на Лоран, се случи същото. Щом изпълзях от останките на колата, видях прасето и неговата съпруга дълго преди те самите да ме забележат, макар само аз да нямах очила за нощно виждане. И отново в кръвта ми препускаше прекалено много адреналин, за да се замисля над този факт, но вече съвсем не ми бе толкова лесно да го забравя. Сега знаех, че в очите ми се осъществяваха дълбоки генетични промени и случилото се преди това съвсем не бе плод на моето въображение. Може би промените бяха вече завършени, независимо от степента на установената от Миксмастера генетична фрагментираност. Не хареса това, което ти каза той, нали? Обади се Шантрел. Той не ми каза нищо. Ти присъствай и чу всяка негова дума. Мислех, че все някоя от тях ще ти бъде от полза, за да свържеш нещата. И аз така се надявах, но не се получи нищо подобно. Движехме се бавно към открития участък, където се намираше чайната, а умът ми препускаше като изпуснат от контрол маховик. Някой беше бърникал из очите ми на генетично ниво, беше ги препрограмирал, придавайки им извънземни качества. Възможно ли беше промяната да бе предизвикана от вируса на Осман? Но какво общо имаше виждането в тъмното с Скай? Скай мразеше тъмнината, страхуваше се от нея. Но не можеше да вижда в мрака. Нямаше как промяната да е станала след пристигането ми на Йеллоустоун, освен ако не я бе осъществила Доминика при свалянето на импланта. Бях в съзнание, но достатъчно дезориентиран, за да не усетя точно какво правеше. Не, не се получаваше. Бях усетил ефекта на нощното виждане предишната вечер. Тогава може би Уейвърли бе направил нещо. Не беше невъзможно, особено от хронологична гледна точка. Бях в безсъзнание, докато Уейвърли ми бе поставил импланта.
В такъв случай между генетичната намеса и физическите промени в очите ми имаше само няколко часа. Като се имаше предвид, че на този тип трансформация се гледаше като на контролиран растеж, времето бе съвсем недостатъчно. А нищо чудно и да бе достатъчно, защото бе засегнат малък участък от клетките, а не голям орган или част от тялото. И внезапно осъзнах, че това бе едно възможно обяснение. Уейвърли работеше и за двете страни и бе предупредил Зебра за мен, давайки ми спортсменски шанс да се измъкна жив от играта. Възможно ли беше да е решил да ми даде още едно предимство, нощното виждане? Да, не беше изключено. Дори действаше до някъде успокояващо. Но не бях готов да повярвам в това предположение. Искаше да хвърлиш поглед на Матусал, каза Шантрел и посочи към голямата стъклена, обкована с желязо цистерна, край която минахме по-рано. Е, сега имаш тази възможност. Матусал ли? Ще видиш. Проправих си път през тълпата около цистерната. Всъщност, почти не се налагаше да се бутам. Хората се отместваха от пътя ми дори още преди да срещна погледа и ми набърчваха отвратено нос по същия начин, по който го бе направил преди малко Миксмастът. Симпатизирах им. Матусал е риба, поясни Шантрел, като застана до мен край сиво-зеленото стъкло. Много голяма и много стара. Всъщност най-старата. И колко стара? Никой не знае, освен че е поне от началото на ерата на американосите. Това я прави най-старият жив организъм на тази планета, евентуално с изключение на една-две бактериални култури. Огромната подута риба кой, неизразимо стара, изпълваше цистерната подобно на препичащ се на слънце морж. Окото й, голямо колкото чиния, ни наблюдаваше без абсолютно никаква проява на съзнателност. Струваше ми се, че гледах в леко помътняло огледало. Белезникавите катаракти по него напомняха островни вериги в гранитово сиво море. Люспите й бяха светли и почти безцветни, а по подутото и тяло тук там се виждаха издатини и вдлъбнатини от болна плът. Хрилете й се отваряха и затваряха съвсем бавно и навеждаха на мисълта, че единствено движението на водата в цистерната оживяваше рибата. И как така Матусал не е умрял като другите кой? Може би са направили нещо с сърцето или са и трансплантирали други сърца, ако не е изкуствено. Или просто не й се налага да го използва много. Както разбирам, тук е доста студено. Водата е почти замръзнала, затова вкарват в кръвта и нещо, за да я поддържат в течно състояние. Метаболизмът ѝ е толкова бавен, колкото изобщо е възможно. Шантрел докосна стъклото и пръстите ѝ оставиха влажни следи по ледената му повърхност. Но я боготворят. Старците благоговеят пред нея. Вярват, че като общуват, докосвайки стъклото на цистерната, осигуряват собственото си дълголетие. А ти как смяташ, Шантрел? Някога и аз вярвах, Танър. Но, както е всичко останало, това бе просто фаза, която се надраства. Вгледах се отново в подобното на огледало око, питайки се какво бе видял Матусал през всичките дни на своя живот и дали поне част от тази информация стигаше до онова, което минаваше за памет на една подпухнала стара риба. Някъде бях чел, че златните рибки имат особено къса памет, не бяха в състояние да запомнят нещо за повече от няколко секунди. Беше ми писнало от очи за днес, дори от невежите, неразбиращи очи на една безсмъртна и почитана риба кой. Затова погледът ми се плъзна надолу, под увисналата извивка на челюстта на Матусал, към леко полюшващия се бутилково зелен мрак, в който се бе превърнала противоположната страна на цистерната, край чието стъкло бяха струпани десетина лица. И видях Ревич. Струваше ми се невъзможно, но той наистина бе там, стоеше почти точно срещу мен, с абсолютно спокойно лице, сякаш потънал в съзерцание на древното същество помежду ни. Матусал помръдна една от перките си, изключително уморено, и движението на водата изкриви образа на Ревич. Осмелих се да си представя, че когато водата се успокои, ще видя пред себе си просто някой от местните жители с същия комплект гени за крещяща аристократична красота. Но когато водата застина, отново видях пред себе си Ревич. Той не ме беше забелязал, макар да се намирахме един срещу друг, погледът му все още не бе попаднал върху мен. Отклоних очи, макар да не го изпусках от периферното си зрение, после бръкнах в джоба на пълтото си и установих почти шокирано, че пистолетът с ледените патрони бе все още там. Свалих предпазителя. Ревич продължаваше да стои отпред, все така без да реагира. Беше съвсем близо.
Въпреки обяснението, което дадох преди малко на Шантрел, бях почти сигурен, че ще успея да го улуча, без да извадя пистолета от скривалището му в джоба. Ако изстрелях три куршума, щях дори да установя точно какво бе отклонението, причинено от водата, и да коригирам следващия си изстрел. Дали ледените куршуми щяха да получат достатъчно ускорение, за да преодолеят двете дебели стъкла и водата между тях? Нямах представа. Но от ъгъла, от който ми се налагаше да стрелям по Рейвич, помежду ни се намираше още нещо. Не можех да убия просто така Матусал. Нали? Разбира се, че можех. Трябваше само да натисна спусъка и да освободя гигантската риба, кой от лишеното и от почти всякаква ментална активност състояние, толкова опростено, че не можеше да се нарече дори мизерия, бях убеден в това. Престъплението нямаше да е по-тежко от увреждането на някое ценно произведение на изкуството. Невиждащата сребърна купа, която представляваше окото на Матусал, привлече погледа ми. Не, не можех да направя такова нещо. По дяволите! Процедих аз. Какво има? Попита Шантрел и почти ми препречи пътя, когато понечих да се отдалеча от цистерната и се озовах отново сред тълпата от хора, издължили вратове в старанието си да зърнат прословутата риба. Току-що видях един човек. От другата страна на Матусал. Вече бях извадил наполовина пистолета от джоба си, само случайно някой можеше да забележи какво се готвех да направя. Танър, да не си се побъркал? Напълно е възможно. Но се страхувам, че това няма да промени нищо. Щастлив съм от съществуващата в момента система на самозаблуда. И тръгнах с почти нехайна стъпка към другата страна на цистерната. Потта от дланта ми бе измокрила метала на оръжието. Измъкнах го от части от джоба си, надявайки се всичко да изглежда абсолютно естествено, сякаш се готвех да извадя кутия пури, но нещо друго бе отвлякло мислите ми. Завих за дъгъла. Рейвич го нямаше. 28. Щеше да убиеш някого, заяви Шантрел по-късно, докато висяхме с кабелния и автомобил над потъналия в мрак мълч, осеян само тук там с огнени точици. Какво? Беше извадил пистолета си наполовина от джоба, сякаш смяташе да го използваш. Но не както го показа на мен, не с заплаха, а като че ли нямаше намерение да произнесеш нито дума, преди да натиснеш спусъка. Смяташе просто да се доближиш, да стреляш по някого и да отминеш. Не би имало никакъв смисъл да те лъжа, нали? Трябва да започнеш да говориш с мен, Танър. Крайно време е да ми кажеш нещо. Спомена, че истината няма да ми хареса, защото ще усложни нещата. Е, можеш да ми вярваш, те и така са достатъчно сложни. Готов ли си да откриеш поне отчасти лицето си под маската или ще продължаваме да играем тази игра? Все още прехвърлях целия инцидент в главата си. Лицето действително бе на Арджант Рейвич и той наистина стоеше само на няколко метра от мен, на обществено място. Възможно ли беше все пак да ме е видял и да е много по-умен, отколкото си мислех? Ако ме бе познал, значи бе напуснал мястото в противоположната посока, докато заобикалях цистерната с Матусал. Прекалено се бях концентрирал върху мисълта, че той ще стои все още там, за да обърна внимание на отдалечаващите се хора. Беше напълно възможно. Но ако приемех, че Рейвич е знаел през цялото време за моето присъствие, отварях вратата към поредица от още по-смущаващи въпроси. Защо бе продължил да стои там, ако вече ме бе видял? И как се срещнахме толкова лесно? Та аз дори не го търсех, просто исках да усетя мястото, преди да се захвана да затягам примката. И сякаш това не бе достатъчно, ами когато се заех да направя обстоен преглед на миговете от откриването на Рейвич до осъзнаването, че е изчезнал, си дадох сметка за още нещо. Бях видял нещо или някого, но съзнанието ми бе потиснало този факт, концентрирайки се върху предстоящото убийство. Бях видял още едно лице през стъклото, съвсем близо до Рейвич, лице, което също познавах. Тя бе премахнала повърхностната маркировка, но костната структура бе непокътната, а изражението й ми бе познато. Зебра. Все още чакам, обади се Шантрел. Няма да понеса да гледам повече тази многозначително смръщена физиономия, да знаеш. Извинявай. Просто. Усетих, че се усмихвам. Почти смятам, че може да ме харесаш като разбереш кой съм. Не предизвиквай съдбата, Танър. Само преди 2 часа беше насочил пистолета си към мен. Повечето връзки, започнали по този начин, свършват зле.
Обикновено става така, съгласен съм. Не забравяй обаче, че ти също бе насочила оръжие срещу мен и твоето бе значително по-мощно от моето. Хе-ме-ме, може би. Не звучеше особено убедено. Но ако смятаме да развием по-нататък отношенията си, по-добре започвай да разказваш за тъмното си и мистериозно минало. Дори да има неща, които не искаш да знам. О, има такива колкото щеш, можеш да ми вярваш. Тогава вади картите. Докато стигнем до нас, трябва да знам защо онзи човек щеше да умре. И ако бях на твое място, щях да се постарая здраво да те убедя, че го е заслужавал. Който и да е бил. Иначе мнението ми за теб може да започне да пада. Колата се люлееше и пропадаше рязко надолу, но това вече не ми правеше кой знае колко неприятно впечатление. Той заслужава да умре, заявих аз. Но не мога да кажа, че е лош човек. На негово място и аз щях да постъпя по същия начин. Само дето щях да го направя професионално, за да не остане после нито един жив, помислих си аз. Ме, лошо начало, Танър. Но моля те, продължавай. Запитах се дали да не й разкажа цензурирания вариант на историята и в този момент осъзнах, че просто няма такъв. И така, запознах я с войнишките си дни и как попаднах в кръга на Кауела. Обясних и, че Кауела беше жесток и властен човек, но не истински зъл, защото проявяваше лоялност и можеше да му се довериш. Не беше трудно да започнеш да го уважаваш и да пожелаеш да заслужиш уважението му. Струваше ми се, че в отношенията ми с него имаше нещо примитивно. Той желаеше всичко около него да бъде първокласно, в обкръжението, в оръжието, което колекционираше, в начина, по който избираше сексуалните си партньори, като гита. Искаше и служителите му да бъдат първокласни. Смятах се за превъзходен войник, бодигард, васал, убиец, който етикет ви харесва. Но само в Кауела можех да измеря съвършенството си на фона на някакъв абсолют. Лош човек, но не чудовище. Уточни Шантрел. И според теб това бе достатъчна причина да работиш за него. Плащаше много добре, отвърнах аз. Гаден наемник. Имаше още нещо. Бях ценен за него, защото имах опит. Той не искаше да рискува да изгуби тези знания, като ме поставя излишно в опасни ситуации. Затова в по-голямата си част работата ми за него се ограничаваше до това да давам съвети, рядко ми се налагаше да посягам към оръжието. За тази цел имахме истински бодигардове, по-млади, в по-добра физическа форма и по-глупави варианти на мен самия. И къде е мястото в цялата история на човека, когато видя в Ешерхайтс? Името му е Арджан Треевич. Живееше на края на небето. Фамилията му се радва на уважение там. Това е доста старо име и в Канапи. Не се изненадвам. Ако Реевич е имал връзки тук, става ясно как е успял да се установи толкова бързо в Канапи, докато аз все още киснех долу в мълч. Давай подред. Ти ли доведе Реевич тук? Разказах и как оръжието на Кауела се бе оказало в неподходящи ръце и как тези неподходящи ръце го бяха използвали срещу семейството на Реевич. Чрез оръжието той бе достигнал до моя работодател, твърдо решен да отмъсти. Неговата решимост е достойна за уважение, не смяташ ли? Нямам спор с него по този въпрос. Но ако го бях направил аз, щях да се погрижа всички да умрат. Това е единствената грешка, която не мога да му простя. Не можеш да му простиш, че те е оставил жив. Не беше акт на милосърдие, Шантрел. Точно обратното. Копелето искаше да страдам, че не оправдах доверието на Кауела. Съжалявам, но логиката е прекалено заплетена за мен. Уби съпругата на Кауела, жената, която трябваше да пазя. И после ни остави живи тримата с Кауела и Дитерлинг. Дитерлинг имаше късмет, той изглеждаше мъртъв. Но нас с Кауела Реевич умишлено ни остави живи. Искаше Кауела да ме накаже, задето позволих Гита да умре. А той? Какво той? Гласът ти прозвуча така, сякаш бе на път да изгуби всякакво търпение. Кауела направи ли ти нещо? Отговорът на въпроса изглеждаше съвсем прост. Очевидно не, защото Кауела бе умрял след това. Раните в крайна сметка го бяха убили, макар в началото да не изглеждаха заплаха за живота му. Защо тогава ми беше трудно да отговоря на Шантрел? Защо езикът ми се запъна на очевидното и нещо друго ми дойде на ум? Нещо, което ме накара да се усъмня, че Кауела бе умрял? Най-накрая казах. Така и не се стигна до това. Но аз трябваше да живея с този срам. Струва ми се, че това е доста голямо наказание.
но съвсем не е задължително да е станало така, не и от гледна точка на Ревич. Минавахме през район на канапи, който приличаше на обемна карта на алвеолите на бял дроб, безкрайно разклоняващи се топчици, свързани от тъмни нишки, напомнящи със сирена кръв. Как може да е станало иначе? Попитах аз. Може би Ревич те е пощадил, защото не е имал нищо лично срещу теб. Знаел е, че ти си само служител и спорът му не е с теб, а с Кауела. Хубава идея. И най-вероятно, вярна. Минавало ли ти е през ума, че изобщо не трябва да убиваш този човек и може би му дължиш живота си? Започвах да се изморявам от обрата, който бе придобил разговорът ни. Не, не ми е минавало. Чисто и просто, защото е неуместно. Не ми пука какво е мислил за мен Ревич, когато е решил да ме остави жив, дали за наказание или като акт на милосърдие. Това няма никакво значение. От значение е, че уби ги тая аз се заклех на Кауела да отмъстя за нейната смърт. Да отмъстиш за нейната смърт, Шантрел се усмихна горчиво. Звучи толкова удобно средновековно, нали? Феодална чест и споразумение за взаимно доверие. Обет за вярност и отмъщение. Да си поглеждал скоро коя година сме, Танър. Изобщо не се преструвай, че разбираш нещо от това, Шантрел. Тя разтърси буйно глава. Ако разбирах, щях да започна да се тревожа сериозно дали съм нормална. За какво, по дяволите, си дошъл тук, за да изпълниш някакво абсурдно обещание, око за око ли? Не виждам нищо чак толкова смешно в това. Изобщо не е смешно, Танър. Трагично е. За теб, може би. За всеки с един ангстриом 7 безпристрастност. Даваш ли си сметка колко време ще мине, докато се върнеш на края на небето? Не се отнасяй с мен като с дете, Шантрел. Отговори ми на скапания въпрос. Въздъхнах. Не можех да си обясня как допуснах нещата да ми се изплъзнат от контрол до такава степен. Дали приятелството ни беше просто аномалия, отдалечаване от естествения ход на нещата? Поне три десетилетия, отговорих аз така, сякаш времето нямаше никакво значение и ставаше дума за няколко седмици. И, преди да си попитала, ще ти кажа, че добре си давам сметка колко много още ще се промени през това време. Но не и важните неща. Те вече се промениха и, колкото и да ми се иска, няма да се върнат. Дита е мъртва. Дитерлинг е мъртъв. Мирабел е мъртъв. Какво? Казах, че Кауела е мъртъв. Не, каза, че Мирабел е мъртъв. Наблюдавах как градът се плъзга навън, главата ми бучеше. Не можех да си представя в какво състояние е умът ми, за да позволи подобна неволна грешка на езика. Подобен вид грешка не можеше да се обясни с умора. Вирусът на Осман очевидно ми се отразяваше по-лошо, отколкото смеех да предположа. Той не само бе засегнал будните ми часове, като ги бе насякал с части от живота и времето на Скай, бе започнал да обърква основните ми схващания за собствената ми идентичност, подкопавайки възприемането ми на мен самия. И все пак, дори това бе успокояващо предположение. Просяците ми бяха казали, че тяхната терапия ще ме освободи от вируса не след дълго. Но епизодите с Скай ставаха все по-настойчиви. И защо вирусът на Осман щеше да си прави труда да ме кара да бъркам събитията от собственото ми минало, вместо от миналото на Скай? Какво го интересуваше дали ще объркам Мирабел със себе си? Не, не Мирабел. Кауела. Объркан, нямах желание да си спомня последния сън, в който видях човека без стъпало в бялата камера, опитах да възстановя нишката на разговора. Искам да кажа само, че... Какво? Искам да кажа само, че като се върна, не очаквам да заваря това, което оставих. Но няма да бъде и по-лошо. Хората, които имаха значение за мен, умряха преди да замина. Вирусът на Осман действително ме побъркваше. Започвах да гледам на Скай като на мен самия, а Танър Мирабел ставаше все по. Какво? Независима трета персона? Спомних си объркването, което изпитах в дома на Зебра, след като проиграх многократно играта на шах в ума си. Как понякога изглеждаше, че побеждавам, а в други случаи, че губя. Но играта винаги бе същата. Това трябва да бе началото. Грешката на езика означаваше просто, че процесът бе излязъл от сънищата ми, също като вирусът на Осман. Объркан, опитах да възстановя нишката на разговора. Искам да кажа само, че като се върна, не очаквам да заваря това, което оставих. Но няма да бъде и по-лошо. Хората, които имаха значение за мен, умряха преди да замина.
Мисля, че става дума за удовлетворението, рече Шантрел. Също като в старите видеокасети, където благородникът хвърля ръкавицата си с думите, че иска удовлетворение. Точно така действаш и ти. В началото, като си позволявах да участвам виртуално в тях, ми се струваха абсурдни. Мислех, че е прекалено комично, за да бъде част от историята. Но се оказа, че греша. То не само беше част от историята, оказа се, че е живо и действащо в лицето на Танър Мирабел. Междувременно бе сложила отново котешката си маска, която фокусираше вниманието върху подигравателната усмивка на устата й, уста, която внезапно изпитах желание да целуна, макар да съзнавах, че моментът, ако изобщо бе съществувал, бе отминал завинаги. Танър иска удовлетворение. И е готов на всичко, за да го получи. Колкото и да е абсурдно. Колкото и глупаво и безсмислено да е, без да се интересува, че с цялата тази работа изглежда жалък. Моля те, не ме обиждай, Шантрел. Не и заради това, в което вярвам. Вярванията нямат нищо общо с това, надут глупак. Въпрос на идиотска мъжка гордост. Тя присви очи, докато се превърнаха в цепки, и продължи с отмъстителен тон, който въпреки всичко пак ми се стори привлекателен. Всъщност следях спора ни някъде отстрани, като неутрален наблюдател. Кажи ми едно, Танър. Нещичко, което все още не си ми обяснил. Само най-доброто за теб, богато момиченце. О, колко сме язвителни. Не захвърляй постигнатото до тук заради някакъв спор, Танър. Подобният ти на рапира ум може да се окаже прекалено остър за двама ни. Щеше да ме питаш нещо. За шефа ти. Кауела. Той усетил желание да тръгне след Рейвич, когато научил, че Рейвич се движил на юг, към. Как я нарече? Къщата на влечугите? Продължавай, отвърнах сухо аз. Защо Кауела не е решил, че трябва да сложи край на тази работа? Определено фактът, че Рейвич е убил ги тая направил въпроса още по-личен за него. В още по-голям степен въпрос на, да се осмеля ли да го изрека, търсене на удовлетворение. Давай нататък. Чудя се защо говоря с теб, а не с Кауела. Защо Кауела не дойде тук? Не ми беше лесно да отговоря, поне не така, че да остана удовлетворен. Кауела беше труден човек, но никога не е бил войник. Просто нямаше някои от уменията, които аз бях освоил до степен на автоматизъм, а за да ги научи, щеше да му е нужен половин живот. Той разбираше от оръжие, но не познаваше войната. Знанията му за тактика и стратегия бяха чисто теоретични, играеше добре играта и бе наясно с тънкостите, скрити в нейните правила, но никога не бе събарен на земята от пръсването на снаряд, нито бе виждал част от тялото си, паднала на няколко метра от него, да се гърчи като изхвърлена на брега риба. Подобни преживявания не правеха човека непременно по-добър. Но със сигурност го променяха. Дали някоя от тези липси го бе осъкатила? Все пак той не беше на война. А аз надали бях чак толкова добре екипиран за нея. Мисълта ме отрезви, но все пак ми бе трудно да отхвърля напълно идеята, че Кауела може би вече щеше да е успял. Защо тогава бях дошъл аз, а не той? На него щеше да му бъде трудно да напусне планетата, отвърнах аз. Беше обявен за военен престъпник. Свободата на придвижването му беше ограничена. Все щеше да намери начин да го направи, заяви Шантрел. Смущаващото беше, че бях съгласен с нея. А последното ми желание бе да мисля за това. Беше ми приятно да се запозная с теб, Танър. Струва ми се. Шантрел, не дай. В този момент вратата на кабелния автомобил застана помежду ни и аз видях как Шантрел заклати глава, безизразна зад безразличната котешка маска. Колата й започна да се издига с поредица от звуци като от шумолене на листа, прекъсвани от музикално скърцане, когато кабелите се изпъваха и се отпускаха като струни. Поне бе устояла на изкушението да ме зареже в мълч. Но пък ме бе оставила в част на канапи, от която нямах представа. Какво точно бях очаквал? Вероятно с някаква част от съзнанието си мислех, че може да приключим вечерта в едно легло. Като се има предвид, че запознанството ни бе започнало с насочване на оръжие един срещу друг и отправяне на заплахи, подобен финал щеше да бъде твърде неочакван. Освен това тя беше достатъчно красива, не толкова екзотична, колкото зебра и, може би, по-малко сигурна в себе си, и тази черта несъмнено бе изкарала наяве покровителя в мен. Шантрел щеше да ми се изсмее в лицето, ако го бе разбрала, глупава мъжка гордост, и, разбира се, щеше да бъде права.
Но какво пък, харесваха и, ако трябваше да дам някакво обяснение за това привличане, нямаше значение колко ирационално щеше да прозвучи. Дяволите да те вземат, Шантрел, произнесох не особено убедено аз. Стоях на площадка за паркиране, подобна на онази Фешер Хайтс, но съвсем пуста, автомобилът на Шантрел, единственият тук допреди малко, вече го нямаше. Сипеше се тих дъжд, като постоянно влажно издишване от устата на огромен змей, застанал над канапи. Приближих се до ръба, усещайки, че Скай слиза с дъжда. 29. Правеше поредната обиколка из криокамерите. Скай и Норкинсо бяха навлезли дълбоко в един от GP тунелите, простиращи се по дължината на корабния гръбнак. От време на време по железопътната линия с грохот минаваха роботизирани товарни вагонетки, с припаси от и за малката група техници в далечния край на кораба. Една такава вагонетка се появи сега и предупредителните й оранжеви светлини блеснаха ослепително. Скай и Норкинсо изчакаха отминаването на влаковата композиция в отбивката. Скай забеляза как спътникът му пъхна нещо в джоба на ризата си, хартия, както му се стори покрита с поредица от числа, частично зачертани. Хайде, обади се Скай. Искам да стигна до разклонение номер 3, преди да мине следващата композиция. Никакъв проблем. До следващата остават 17 минути. Скай го изгледа странно. Ти знаеш. Естествено, те се движат по разписание. Разбира се, знам го много добре. Просто не мога да си обясня защо някой, ако е с всичкия си, би запаметил разписанието. Вървяха мълчаливо до следващото разклонение. На тези отдалечени от жилищните райони места на кораба цареше необичайна тишина, нарушавана единствено от почти незабележимите звуци на вентилаторните и другите системи, поддържащи нормалните условия за живот. Криокамерите, макар да се нуждаеха от постоянен кибернетичен надзор, черпеха много малко енергия. Не се налагаше системите за замразяване на момиосите да работят усилено, защото криокамерите умишлено бяха поставени близо до космическото пространство, само на метри от абсолютния студ на междузвездния вакуум. Скай носеше термален костюм, дъхът му образуваше бели облачета пара при всяко издишване. Той вдигаше периодично качулката върху главата си, за да се стопли. Норкинсо пък изобщо не сваляше своята. От доста време изобщо не беше контактувал с него. Почти не бяха разговаряли от смъртта на Балказар, след която Скай се посвети на своята кариера. От отговорник за охраната се бе издигнал до трети, а после и до втори в командването, и сега между него и абсолютния контрол върху Сантьяго стоеше само Рамирес. Констанца бе все още проблем, макар да й бе дал по-незначителна роля в охранителния отряд. Нямаше обаче да й позволи да попречи по един или друг начин на плановете му. При новото положение капитанската позиция бе станала извънредно несигурна. Корабите се намираха в състояние на студена война. Вътрешната политика на борда на всеки един от тях бе изтъкана от параноични настроения и най-малката грешка в преценката се наказваше безмилостно. За да се освободи от Рамирес, трябваше просто да скалъпи някакъв скандал. Щеше да изглежда прекалено подозрително, ако го убие. Планът му вече бе готов. Благодарение на него щеше да създаде скандала, чрез който да се справи с него и да осигури подходящо прикритие за собствената си роля. Стигнаха до разклонението и заслизаха към един от шестте модула за криокамерите, разположени на това място по гръбнака. Във всеки модул имаше по 10 легла и да се достигне до всяко от тях не беше лека работа, затова бе невъзможно за един ден да се посетят повече от няколко момиоси. Но по време на цялото си изкачване до позицията на втори по значение човек на борда, Скай никога не бе прекарвал особено много време далеч от замразените. Работата по посещаването им се улесняваше с всяка следваща година. От време на време някоя от криокамерите се разваляше и правеше невъзможно успешното размразяване и съживяване на своя обитател. Скай водеше грижливо карта на местата, където бяха умрелите, за да установи веднага, ако се развалят 2-3 съседни криокамери, което би могло да сочи проблем в поддържащата ги система. Но смъртните случаи неизменно ставаха произволно в различни точки по гръбнака. И нищо чудно за една толкова стара машинария, колкото деликатна, толкова и експериментална по времето, когато флотилията бе напуснала Слънчевата система. Съобщенията оттам показваха, че междувременно технологиите за замразяване бяха отбелязали значителен напредък.
на фона на които тези ковчези с спящи в тях хора не изглеждаха много по-цивилизовано от древноегипетски саркофази. Но това не помогна на никой от флотилията. Прекалено рисковано бе да опитват да усъвършенстват съществуващите криокамери. Скай и Норкинсо запълзяха из корпуса, докато стигнаха модула. Излязоха при една от 10-те криокамери, разположени в кръг около него. Веднага се разбра, че присъствието им е доловено, тъй като налягането в нея се увеличи, светлините се запалиха и дисплеите с статуса на замразения се съживиха, но студът остана все така непоносим. Този е мъртъв, Скай. Знам. Норкинсо не бе посещавал много от криокамерите. Скай реши за първи път, че е необходимо да го вземе. Отбелязах, че тук нещата не вървят добре при една от предишните си инспекции. Предупредителните иконки на ковчега бяха полудели, но нищо не можеше да се направи. Стъкленият похлупак беше херметично затворен и Скай трябваше да се взре отблизо, за да се увери, че човекът под него е наистина мъртъв, а не на път да стане жертва на повреда в системите, следящи състоянието на жизнените функции. Беше достатъчно да види мумифицираната форма вътре. Хвърли поглед на табелката с името, свери я със своя списък и видимо остана доволен, че предишната му преценка се бе оказала вярна. Скай излезе от камерата, последван от своя спътник, и двамата се запътиха към следващата. И там историята беше същата. Още един мъртъв пасажер, убит от подобна грешка. Нямаше смисъл дори да мислят да поддържат жената в размразено състояние. Малко вероятно бе в цялото и тяло да има дори една непокътната клетка. Колко жалко, промърмори Норкинсо. Не знам, рече Скай. Може би от всички тези смъртни случаи ще излезе нещо добро. Норкинсо, доведох те тук с определена цел. Искам да слушаш внимателно и да се погрижиш нищо от това, което кажа, да не излезе извън тези стени. Разбрали? Чудех се защо пожела да се видим отново. Не сме се срещали от няколко години. Скай кимна. Да, а междувременно станаха доста промени. Но не съм те изпускал от очи. Гледах как намери ниша за твоите умения и колко си добър в работата си. Същото се отнася и за Гомес. Но аз вече говорих с него. За какво става дума, Скай? Всъщност, за две неща. Първо, по-спешното в момента. Искам да те питам за нещо от техническо естество. Какво знаеш за тези модули? Каквото трябва да знам, нито повече, нито по-малко. Те са 96 на брой, разположени около гръбнака, и във всеки има по 10 спящи пасажери. Да. И много от тези пасажери вече са мъртви. Не виждам връзката, Скай. Те са мъртва маса. Не само пасажерите, а и цялата ненужна машинария, която вече не се използва, за да поддържа живота им. Всичко това прави значителна част от общата маса на кораба. Все още не виждам връзката. Скай въздъхна, питайки се защо на другите никога нищо не им беше така ясно, както на него самия. Вече нямаме нужда от тази маса. За сега тя не ни вреди, но щом започнем да намаляваме скоростта, тя ще ни пречи да достигнем края на пътуването толкова бързо, колкото ни се иска. Трябва ли да го казвам? Това означава, че ако искаме да спрем около 61 лебеда, ще е необходимо да намалим скоростта по-рано, отколкото би се наложило иначе. От друга страна, ако успеем да отделим модулите, които не са ни нужни сега, ще бъдем в състояние да забавяме по-бързо и по-стабилно. Така ще си осигурим преднина пред останалите кораби. И бихме могли да стигнем до планетата месеци преди всички други. Ще разполагаме с достатъчно време да подберем най-хубавите места за приземяване и за изграждане на селища по повърхността. Норкинсо се замисли над думите му. Няма да е лесно, Скай. Има, специални защити. Първоначалната идея е била модулите да не се откачват, преди да стигнем орбитата на края на пътуването. Знам го много добре. Затова се обръщам към теб. Аз, ще помисля. Защитите сигурно са електронни. Това означава, че в крайна сметка биха могли да бъдат заобиколени. Все още разполагаш с години, през които да го направиш, не искам да откъсваме модулите преди наистина последния момент за намаляване на скоростта. Защо да чакаме до тогава? Ти все още не разбираш, а? Ние сме в положение на студена война, Норкинсо. Елементът на изненадата е много важен. Взря се сериозно в своя събеседник. Ако преценеше, че не може да му има доверие, щеше да се наложи да го убие скоро.
но бе готов да се обзаложи, че Норкинсон няма да остане безразличен към този проблем. Да, промълви той. Искам да кажа, да, в техническо отношение мога да се справя с електронната защита. Ще бъде трудно, изключително трудно, но не и невъзможно. И ще отнеме години. Може би десетилетие. А за да се свърши работата тайно, ще трябва да се придържаме към обичайните 6-месечни проверки на състоянието на системата. Само тогава тези, намиращи се на по-дълбоко ниво функции, се оглеждат. Скай виждаше, че умът му вече започна да препуска напред. Аз не съм даже в екипа, който прави въпросните ревизии. И защо? Ти си достатъчно умен, нали? Казват, че не съм екипен тип. Ако всички бяха като мен, тези проверки щяха да бъдат поне два пъти по-краткотрайни, отколкото са в момента. Разбирам защо им е трудно да се приспособят към твоя характер, отвърна Скай. Това е проблемът с гениите, Норкинсо. Гениалността рядко се цени. Норкинсо кимна, въобразил си глупаво, че отношенията им най-сетне бяха преминали не съвсем обособената линия между взаимната изгода и истинското приятелство. Пророкът няма чест и тъй нататък. Имаш право, Скай. Знам. Аз винаги имам право. Отвори портативното си компютърче и, след като порови из съдържащата се в него информация, се добра до картата на криокамерите. Приличаше на някакъв странен вид кактус, изобразен в неон, бодливо растение с множество разклонения. Живите пасажери бяха отбелязани с червени иконки, мъртвите – с черни. Вече от години Скай отделяше живите от мъртвите, така че няколко модула вече бяха запълнени само с мъртви момиоси. Беше доста сложна работа, защото се налагаше да местят живите, докато са все още замразени, да отделят ковчега им и да ги транспортират с влак от една част на гръбнака до друга, докато ниската температура се поддържаше от резервно захранване. И понякога, в резултат на тези манипулации, мъртвите момиоси се увеличаваха с още един. Но това бе част от плана. Когато настъпеше моментът, с помощта на Норкинсо, Скай щеше да бъде готов. Сега обаче трябваше да обсъди още един въпрос с него. Каза, че имало още нещо, Скай. Да, има. Помниш ли времето, когато бяхме много по-млади? Още преди баща ми да умре, тримата с Гомес говорихме за нещо. Нарекохме го шестия кораб, но ти го назова с друго име. Норкинсо го изгледа подозрително, сякаш убеден, че е някакъв капан. Имаш предвид, Кальош. Скай кимна. Да, точно така. Припомни ми пак каква бе историята за това име. Норкинсо му разказа повече подробности за мита, отколкото си спомняше Скай от първия път. Сякаш междувременно бе правил свое проучване. Но след като спомена и за Делфина, който придружавал призрачния кораб, завърши с думите. Той не съществува, Скай. Беше просто история, която си разказвахме с удоволствие. Точно така смятах и аз, но той е реален. Скай го гледаше внимателно, за да види какъв ефект ще произведат думите му. Баща ми ми каза. Хората от охраната винаги са знаели за неговото съществуване. Както и още едно-две неща. Движи се на около половин светлинна секунда зад нас и има горе-долу същите размери и форма като Сантьяго. Това е един от корабите на флотилията, Норкинсо. Защо чака толкова, за да ми кажеш, Скай? Защото досега нямах възможност да направя каквото и да било по въпроса. Сега обаче имам възможност. Искам да отида там, Норкинсо. С малка експедиция. Но всичко трябва да се направи абсолютно поверително. Дори не можем да си представим стратегическата стойност на този кораб. На него ще има всевъзможни ценни неща. Части. Машини. Лекарства. Всичко, без което ни се налага да караме вече от десетилетия. И, най-важното, на него ще има антиматерия и вероятно, функционираща двигателна система. Затова искам Гомес да дойде. Но ще имам нужда също и от теб. Не очаквам да намерим жив човек на него, но ще се наложи да влезем вътре, да активираме необходимите ни системи и да се справим с осигурителните. Норкинсо го гледаше с учудване. Аз мога да го направя, Скай. Добре. Знаех, че няма да ме разочароваш. После му съобщи, че ще тръгнат веднага, щом уреди совалка, без някой да заподозре истинското им намерение. Сам по себе си този елемент имаше нужда от грижливо планиране. Освен това щяха да отсъстват няколко дни и никой не трябваше да го забележи. Но смяташе, че си заслужава да поемат този риск.
Корабът зад тях бе неустойма примамка и ги подканваше да се възползват от богатствата, които се намираха на борда му. Само Скай знаеше със сигурност за съществуването на призрачния кораб. Би било престъпление да не му обърнеш внимание, прошепна клаун, който отново се бе озовал до него. Когато Скай ме напусна, както обикновено, епизодът трая само миг от реалното време, бръкнах в джоба си за пистолета, като същевременно опитвах да разгадая фалическото значение на този жест. Вдигнах рамене и направих единственото, което ми изглеждаше разумно, тръгнах към светлината и входа, водещ към тази част на канапи, където ме бяха свалили. Излязох на нещо като площад, като се стараех да се движа наперено, сякаш това щеше да ми помогне да се почувствам по-уверен. Тук бе също толкова многолюдно, както и в Ешър Хайтс, макар вече да минаваше полунощ. Но архитектурата не можеше да се сравни с нищо, което бях виждал. Тя приличаше на мястото, където Уейвърли се бе трудил върху мен, и на геометричните фигури в жилището на зебра, които би трябвало да придават домашен уют. Но тук съпоставянето на нагънатите линии на намиращи се в противоречие топологи, тръби и напомнящите сто стени и тавани бе доведено до изумителна крайност. Разхождах се в продължение на около час, като изучавах лицата на хората и от време на време посядах край езерце с риби, които бяха вездесъщи и оставях последните събития просто да се наместят в ума ми. Продължавах да се надявам, че изведнъж щеше да ме порази прозрение, че някоя от частите е по-вероятна от останалите и тогава щях да разбера какво става и каква бе собствената ми роля във всичко това. Но отделните части бяха непълни и половинчати, липсващи парченца и асиметрии нарушаваха правдивостта им. Може би някой по-умен от мен щеше да види нещо, но аз бях прекалено уморен, за да търся скрити тънкости. Знаех само повърхностните събития. Изпратиха ме тук, за да убие определен човек. Въпреки всички пречки, се озовах само на няколко метра пред него, преди да съм започнал даже да го издирвам. Трябваше да се почувствам въодушевен, макар да не се възползвах както трябва от предоставената ми възможност. Но вместо това, имах неприятното усещане, че нещо не е наред, сякаш съм извадил 4 аса на първа ръка при игра на покер. Късмет, който приличаше на прелюдия към предстоящо нещастие. Бръкнах в джоба си и попипах банкнотите, които ми оставаха. Бяха по-малко, отколкото в началото на вечерта, дрехите и консултацията с миксмастера не бяха евтини, но все още не бях без пари. Върнах се обратно на площадката, където ме остави Шантрел, без да мога да реша какво да правя от тук нататък. Знаех само, че искам да говоря отново с зебра. Точно се канех да напусна площада, когато от мрака изплува групичка представители на Хайлайфа, съпроводени от домашни любимци, слуги и летящи камери. Приличаха на процесия от средновековни светци, обслужвани от херовими и серафими. Следваха ги две чудато украсени бронзови носилки, не по-големи от детски ковчег, а на известно разстояние се носеше по-строг модел, сива кутия с миниатюрно прозорче с решетки отпред. Нямаше манипулатори, работата на моторите, които оставяха мазни следи след себе си, се чуваше достатъчно ясно. Вече имах някакъв план, но той не беше кой знае какво. Щях да се смеся с групата и да опитам да разбера дали някой от тях познава зебра. От тук щях да намеря начин да се добера до нея, дори това да означаваше да принудя един от тях да ме закара там с кабелен автомобил. Групата спря и аз видях мъж с глава като лунен полумесец да вади от джоба си кутия с шишенца с гориво мечта. Направи го внимателно, като се стараеше минувачите да не го видят, но не опита да скрие горивото от своите приятели. Слях се с сенките, доволен, че никой не ме забеляза до този момент. Останалите членове на компанията се струпаха около него и в ръцете им проблеснаха сватбени пистолети и не толкова церемониалните спринцовки. После дръпнаха надолу яките на дрехите си, за да забият стоманеното острие в кожата си. Двете носилки с детски размери останаха с тях, докато по-обикновената на вид носилка обикаляше около групата. Направи ми впечатление, че един-двама й хвърлиха нервен поглед, докато чакаха реда си, за да се боцнат. Сивата носилка не беше от тази група. Тъкмо стигнах до този извод, когато тя спря, предната й част се отвори, от пантите изригна пара и някакъв мъж излезе почти с препъване от нея. Някой от компанията извика, посочи към него и миг по-късно групата се разпръсна, дори миниатюрните носилки избягаха. Нещо не беше както трябва.
Едната половина на голото тяло беше измамно нормална, жестоко красива и млада като на всички останали от групата. Но другата се криеше под лъскаво туморно образование, безброй сребристо-сиви свързани нишки пронизваха тялото му и стърчаха на десетки сантиметри навън, като се превръщаха в неопределена сивкава мъгла. Докато мъжът вървеше с препъване, нишките издаваха непрестанно, едва чуто дрънчене, а от тях се отдаляха миниатюрни частици, подобни на семена. Човекът опита да каже нещо, но от изкривената му уста излезе само ужасяващо стенание. «Изгорете го!» Извика някой от компанията. «За Бога, изгорете го!» «Бригадата вече идва», отвърна друг. Мъжът с сърповидната глава се приближи към жертвата на чумата и размаха едно почти празно шишенце. «Това ли искаш?» Заразеният от чума изстена някакви неразбираеми слова, като продължаваше да се приближава към него с препъване. Сигурно е рискувал, реших аз, да запази имплантите си, без да вземе необходимите предпазни мерки. Може би е избрал евтина носилка, без херметичната сигурност на по-скъпите модели. Или пък се е снабдил с носилка едва след като се е заразил, с надеждата, че развитието на болестта ще е по-бавно, ако не влиза в контакт с други заразени обекти. Ето, вземи това и ни остави на мира. Бързо. Бригадата ще пристигне всеки момент. Мъжът с сърповидната глава му подхвърли шишенцето. Жертвата на чумата се спусна напред, за да го хване с здравата си ръка, но го изтърва и то се разби, а съдържанието му изтече на земята. Чумавият падна на свой ред и лицето му се озова почти на мястото, където се бе образувала алена локвичка. При удар от него полетя сив облак отделени от тялото му миниатюрни частици, но не бях сигурен дали пъшкането, което издаде в този момент, се дължеше на удоволствие или на болка. С здравата ръка пренесе няколко капки от горивото до устата си, докато групата го наблюдаваше като хипнотизирана, с изписан по лицата ужас, на почетно разстояние, но записвайки случката с летящите си камери. Междувременно инцидентът бе привлякал още няколко човека и всички наблюдаваха падналия, сякаш гърчовете и стенанията му бяха просто изпълнение на някакво странно сценично произведение на изкуството. Той представлява изключителен случай, обади се някой. Никога не съм виждал такава степен на асиметрия. Мислиш ли, че сме достатъчно далеч от него? Ще разберем след време. Мъжът продължаваше да се мята сковано на земята, когато бригадата пристигна. Явно не идваха отдалеч. Отделението бронирани техници придружаваше тромава машина, приличаща на изключително голяма, отворена отпред носилка, маркирана с барелефи на символи, предупреждаващи за различни рискове за здравето. Без да усеща присъствието им, чумавият продължаваше да стиска остатъците от горивото мечта, докато те избутаха машината над него и спуснаха вратата на предната й страна. Работеха с клинична бързина, общувайки с точни жестове и шепот, докато машината им думкаше и свистеше. Групата наблюдаваше безмълвно, вече нямаше и следа от горивото мечта и съоръженията, с което си го инжектираха. После техниците изтеглиха машината назад и под нея се показа изравнена земя. Един я измете с нещо, което изглеждаше като кръстоска между метла и детектор за мини. След малко даде на колегите си знак, че всичко е наред, и отделението последва продължаващата да съска лекичко машина. Групата се помайваше, но инцидентът очевидно бе лишил от блясък плановете им за нощта. Не след дълго изчезнаха с два кабелни автомобила и така и не ми се отдаде възможност да се промъкна сред тях. В този момент забелязах нещо на земята, близо до мястото, където бе стоял човекът с сърповидната глава. Първо помислих, че е друго шишенце с гориво мечта, но когато приближих още, преди някой друг да е видял, установих, че е касета с филм, който дава възможност на зрителят да участва активно на виртуално ниво. Вероятно бе паднала от джоба му, когато измъкна кутията с шишенца. Коленичих и я вдигнах. Беше тънка и черна и единственото й означение бе сребриста малка ларва на муха в горния край. Открих подобен комплект касети при Вадим по същото време, когато намерих и запасите му от гориво мечта. Танър Мирабел. В тона се долавяше почти незабележимо любопитство. Огледах се, тъй като гласът идваше отзад. Човекът беше с тъмно пълто, минимално съобразено с модата в канапи. Лицето му беше сиво и намръщено, като на преживяващ лош ден грубар. В стойката му се долавяше естествената стегнатост на майстор на бойните изкуства, издавана от ясно очертаните мускули на врата.
Който и да беше този мъж, с него явно трябваше да внимавам. Сега, след като вече бе привлякал вниманието ми, той заговори тихо, почти без да мърда устни. Аз съм професионален специалист по охраната. Въоръжен съм с невротоксично оръжие, което ще те убие за по-малко от 3 секунди, безшумно и без да привлича вниманието към мен. Няма да имаш време дори да мигнеш насреща ми. Е, достатъчно любезности, прекъснах глас. Значи си наясно, че съм професионалист, кимна той, за да подчертая думите си. Обучен съм да убивам по възможно най-ефективния начин. Надявам се, че това ни свързва и вече можем да обсъждаме нещата разумно. Не знам нито кой си, нито какво искаш. Не е нужно да знаеш кой съм. Дори да ти кажа, ще бъда принуден да те излъжа, и какъв ще бъде смисълът на цялото занятие тогава. Абсолютно вярно. Добре. В такъв случай, казвам се Прански. Колкото до другия въпрос, той е по-лесен. Тук съм, за да те придружа до един човек, който иска да се види с теб. А ако не желая да бъда придружаван? Както кажеш. Говореше все така спокойно и тихо, като млад монах, четящ от молитвеника си. Но тогава ще трябва да приемеш да абсорбираш доза тетродотоксин, способна да умъртви 20 човека. Разбира се, напълно е възможно биохимията на твоята мембрана да не е като на никое друго живо човешко същество. Или висше гръбначно животно. Той се усмихна и разкри гърлица от блестящи бели зъби. Опасявам се обаче, че ще трябва да го разбереш от личен опит. Най-вероятно не бих поел подобен риск. Разумен човек. Прански ме подкани с длан да се приближа, заобикаляйки бъбрековидното езерце с риби кой, което представляваше фокусната точка на тази част на сградата. Преди да си станал прекалено самонадеян, отвърнах аз, без да се предавам, искам да знаеш, че аз също съм въоръжен. Знам, каза той. Можех да ти изброя всички характеристики на твоето оръжие, ако ме беше попитал. Бих могъл да ти обясня също и каква е вероятността някой от ледените ти куршуми да ме убие, преди да ти инжектирам отровата, и съм убеден, че съотношението няма да те впечатли приятно. Ще ти кажа само, че в момента пистолетът е в десния ти джоб, а ръката ти – не, и този факт ограничава доста ползата от него. Да продължавам ли? Тръгнах към него. Работиш за Рейвич, нали? За първи път нещо на лицето му ми подсказа, че не контролира напълно ситуацията. Никога не съм го чувал, отвърна раздразнено той. Аз си позволих да се усмихна. Не беше кой знае каква победа, но все пак бе по-добре от нищо. Разбира се, Прански можеше и да лъже. Но бях сигурен, че в такъв случай щеше да го скрие по-ефикасно. Хванах го обаче неподготвен. На площада ме чакаше празна сребърна носилка. Прански се огледа да не ни види някой и накара носилката да се отвори, показа се плюшена червена седалка. Никога няма да отгатнеш какво ще те помоля, заяви той. Влязох в носилката и се отпуснах на седалката. След затварянето на вратата опитах да направя нещо с някой от бутоните вътре, но така и не се получи. Носилката се раздвижи в пълна тишина. Погледнах през зеленото прозорче и видях как площадът се плъзга край него, а Прански върви малко пред мен. И тогава започна да ми се приспива. Зебра ме оглеждаше, подлагайки ме на продължителна и хладна преценка, както бих сторил аз, ако в ръцете ми бе попаднало ново оръжие. Трудно ми бе да разчета изражението й. Всичките ми теории зависеха от това, дали щеше да изглежда много доволна или силно досадена, че отново има вземане-даване с мен. Тя обаче изглеждаше просто притеснена. Какво, по дяволите, става? Попитах аз. Ако нямаш нищо против да питам. Стоеше леко разкрачена и поклащаше бавно глава, докато ми отговаряше. И имаш нахалството да ме питаш какво правя след всичко, което ми причини. Бих казал, че вече сме квит. Къде го намери и какво правеше? Обърна се тя към Прански. Мотаеше се. И привличаше прекалено много внимание. Опитвах да се свържа с теб, подхвърлих аз. Прански посочи към един от подчертано утилитарните столове, които представляваха мебелировката на помещението, в което ме бяха довели. Седни, Мирабел. Не бързаш за никъде. Изненадана съм, че си бързал да се видим, подхвана Зебра. Не може да се каже, че последния път пресрочи поканата си да останеш при мен. Погледът ми се плъзна по Прански. Опитвах се да преценя каква е ролята му и какво знае. Оставих бележка, отвърнах жално аз.
И ти се обадих, за да се извиня. А предположението ти, че може да знам къде ще се проведе играта, бе просто съвпадение. Свихра мене, отдаден на изследването на параметрите на дискомфорта, които причиняваше твърдият стол. На кой друг можех да се обадя? Голям негодник си, Мирабел. Не знам защо правя това, ти изобщо не го заслужаваш. Зебра все още приличаше на зебра, но само ако не се фокусира върху подробностите. Беше приглушила тона на кожата си, така че ивиците представляваха леки сиви линии, които изчезваха напълно при определено осветление. Твърдият черен сноп коса се бе превърнал в късо подстригана руски чур с прав бретон на челото. Дрехите й не биеха на очи, а кройката на пълтото й беше подобна на моята. То достигаше до високите тънки токчета на ботушите и се събираше като водопад от тъмна материя около краката й. Единственото, което липсваше, бе матрицата от груби кръпки, които украсяваха оригинала на Вадим. Никога не съм претендирал, че заслужавам каквото и да било, казах аз. Макар да мисля, че може би е необходимо някакво обяснение. Можем ли да приемем, че с теб за малко не се срещнахме тази вечер, само дето ни попречи едно огромно рибище, наречено Матусал? Аз стоях зад теб, отвърна зебра. Ако си ме видял, било и моето отражение. Не съм виновна, че не се обърна. Можеше да ми се обадиш. Не може да се каже, че ти беше особено словоохотлив, Танър. Добре. Нека да започнем от начало. Погледнах към Прански, молейки колкото за неговото разрешение, толкова и за това на зебра. Имаш ли нещо против да ти обясня какво мисля и да тръгнем оттам? Звучи извънредно разумно, отговори експертът по охраната. Поех си дълбоко въздух, съзнавах, че по този начин се обвързвах повече от когато и да било след пристигането си тук. Вие работите за Ревич, обявих аз. И двамата. Прански погледна зебра. Той спомена това име и преди. Не знам кого има предвид. Всичко е наред, поясни тя. Аз знам. Кимнах, изпълнен с парадоксално чувство на облегчение, а може би на примирение. Не беше особено утешително да открия, че зебра работеше за човека, когато бях изпратен да убия. Особено пък сега, след като ме плени. Но имаше и някакво пораженческо удоволствие в изясняването на дадена загадка. Ревич трябва да се е свързал с теб непосредствено след пристигането си, продължих аз. Ти си. Какво, нещо като професионалист на свободна практика? Специалист по охраната, като Прански. Нещата си отиват по местата. Знаеш да боравиш с оръжие и беше една стъпка пред хората на Уейвърли, когато ме преследваха. Цялата история за саботирането на играта е просто прикритие. Доколкото разбирам, ти я играеш всяка нощ, с най-добрите сред тях. Как се справям? Неподражаемо, отвърна зебра. Моля те, продължавай. Ревич те е наел да ме намериш. Подозирал е, че някой е бил изпратен след него от края на небето, оставало е само да допреш ухо до земята и да слушаш. Музикантът също беше участник в операцията, онзи, който ме изнамери веднага след излизането ми от приюта на просяците. Кой е музикантът? Намеси се Прански. Първо Ревич, сега пък музикант. Съществуват ли в действителност тези хора? Млъкни, прекъсна го зебра. И остави Танър да продължава нататък. Музикантът беше добър, добавих аз. Но не съм убеден дали му дадох достатъчно материал и възможност да се увери без всякакво съмнение, че аз съм търсеният от него човек, а не просто някакъв невинен имигрант. Погледнах към зебра за потвърждение, но тъй като такова не последва, продължих. Може би всичко, което той е успял да каже на Ревиче, че е възможно да съм аз. И за това ти пое наблюдението. По един или друг начин си имала контакти сред организаторите на играта. А може би и връзка с група истински саботьори. И чрез Уейвърли си разбрала, че са ме нарочили за жертва. Какво говори този човек? Обади се отново Прански. Истината, за нещастие, отвърна зебра, като погледна смразяващо специалиста по охраната, който най-вероятно бе неин подчинен, дубльор или момче за всичко. Поне що се отнася до преследването. Танър попадна некъдето трябва в мълчи и го хванаха. Държа се чудесно, но вероятно щяха да го убият, ако не се бях намесила на време. Тя трябваше да ме спаси, допълних аз. Но в това нямаше нищо благородно. Зебра просто се нуждаеше от информация. Ако ме убиеха, така и нямаше да се разбере дали аз наистина съм човекът, изпратен да отмъсти на Ревич.
Това щеше да го постави в некомфортна ситуация. Нямаше да може да се отпусне до края на живота си. Вечно щеше да го заплашва опасността, която щеше да представлява за него истинският убиец. Колко безсънни нощи щеше да породи това. Така се развиваха нещата, нали, Зебра? Би могло. Ако пасвах на твоите фантазии. Защо тогава ме спаси, ако не за да ме запазиш жив и да разбереш дали аз съм действително въпросната особа? Поради същата причина, която ти казах. Защото мразя играта и исках да ти помогна да останеш жив. Тя поклати глава, почти извинително. Съжалявам, Танър. Колкото и да ми се ще да ти помогна в тази параноична конструкция, трябва да ти кажа, че тя не е нищо повече от това. Аз съм онази, която ти казах, че съм, и действах така поради причините, които ти обясних. И ще ти бъда благодарна, ако ограничиш до минимум обсъждането на саботьорската тема, дори в уважаваната компания на Прански. Но ти току-що ми каза, че знаеш кой е Ревич. Знам, сега. Но не знаех тогава. Ще продължим ли? Може би ще бъде добре да чуеш и моят страна на историята? Нямам търпение. Зебра си пое въздух и огледа заинтригувано подобния на тесто таван, преди да насочи очите си отново към мен. Имах чувството, че вече е репетирала това, което се готвеше да изрече. Аз те спасих от кликата на Уейвърли, започна тя. Изобщо не се заблуждавай, че щеше да се измъкнеш сам, Танър. Добър си в тази работа, никой не го отрича, но не чак толкова добър. Може би просто не ме познаваш достатъчно. Не съм сигурна, че искам. Може ли да продължа? Целият съм вслух. Ти открадна някои неща от мен, не само дрехи и пари, но и оръжие, което не знаеш как да използваш. Да не говорим за кабелния автомобил. Можеше да останеш при мен, докато имплантът ти престане да предава, но неизвестно защо реши, че ако си сам, ще бъдеш в по-голяма безопасност. Свихра мене. Все още съм жив, нали? За сега, съгласи се Зебра. Но Уейвърли е мъртъв, а той бе от малцината ни съюзници сред организаторите на играта. Знам, че го убити, Танър, следата бе толкова очевидна, все едно си поръсил Плутония след себе си. Тя крачеше напред-назад из помещението, високите и остри токчета чаткаха по пода като метроном. Това бе доста лошо, както знаеш. Уейвърли просто ми се изпречи на пътя. Не може да се каже, че садистичното копеле фигурираше в коледния ми списък. Защо избърза? Чакаше ме работа. Ревич, нали? Сигурно умираш от желание да разбереш как съм научила името му. Струва ми се, че започна да ми обясняваш именно това. След като захвърли колата ми, ти отиде на Grand Central Station, каза Зебра. И ми се обади оттам. Продължавай. Бях любопитна, Танър. Вече знаех, че Уейвърли е мъртъв и всичко това нямаше никакъв смисъл. Мъртвият трябваше да бъдеш ти, макар да носеше моето оръжие. И така, започнах да се чудя на кого бях дала подслон. Трябваше да разбера непременно. Спря да крачи, чаткането на токчетата и престана. Не беше трудно, ти прояви невероятен интерес към мястото, където щеше да се проведе поредното издание на играта. И аз ти казах, с намерението също да отида. Върнах се в спомените си към това, което се бе случило сякаш преди 100 часа, макар всъщност да бе станало в началото на вечерта, която все още не бе приключила. Била си там, когато плених Шантрел? Не беше това, което очаквах. Разбира се, че не беше. И как бе възможно да е така? А как се озовава всичко това, Ревич? Попитах аз. Чрез една наша обща позната на име Доминика. Зебра се усмихна, знаеше, че тук вече със сигурност ме е изненадала. Ходила си при Доминика. Изглеждаше разумно. Накарах Прански да те проследи до Ешър Хайтс, докато аз отида до базара, за да поговоря с старицата. Сигурна бях, че си махнал импланта. И тъй като бе ходил на въпросния базар по-рано същия ден, Доминика щеше да знае кой е извършил операцията, ако не я бе направила тя самата. Но, разбира се, това бе нейно дело и то опрости значително нещата. Има ли човек в Казам Сити, който да не е измамила? Вероятно, но това е извънредно теоретична възможност. Доминика всъщност е чист израз на водещата парадигма на нашия град, а именно, няма нещо или някой, който да не можеш да купиш, ако предложиш подходящата цена. Какво ти каза тя? Само,
че си много интересен човек и проявяваш особен интерес към откриването на мъж на име Арджан Тревич, който, по една случайност, пристигнал в Ешър Хайтс само преди няколко дни. Е, не е ли това истинско съвпадение, като се има предвид, че Прански успя да те открие именно в тази част на канапи? Стройният дребен мъж реши, че е негов ред да подхване разказа. Следих те през по-голямата част от нощта, Танър. Наистина започна да се сближаваш с Шантрел Самартини, нали? Кой би предположил, ти и тя? Поклати глава, сякаш бе нарушен някакъв основен закон на мирозданието. Разхождахте се като стари приятели. Видях ви даже на надбягванията с носилки. Колко отекчително романтично, произнесе провлачено зебра, без да прекъсва разказа на Прански. Обадих се на Тейран и се уговорихме да се срещнем, продължи той. И после ви следихме. Дискретно, разбира се. Влязохте в някакъв бутик и оттам ти излезе като нов човек, или поне не съвсем като стария. Отидохте при Миксмастера. С него не беше толкова лесно да се разберем. Така и не се съгласи да каже какво си искал и умирам от любопитство да разбера какво те е завело там. Отидох просто за един преглед, отвърнах лаконично аз. Е, може би. Прански сплете дългите си тънки пръсти и ги изпука. Това вероятно няма значение. Определено е трудно да се види връзка с случилото се по-нататък. Постарах се въпросът ми да прозвучи заинтригувано. И то беше. Че за малко не уби един човек, отвърна зебра, като накара с жест сътрудника си да замълчи. Видяхте, Танър. Точно се готвех да се приближа до теб и да те попитам какво си намислил да правиш, когато внезапно измъкна пистолет от джоба си. Не виждах лицето ти, но те следвах достатъчно дълго, за да съм убедена, че си ти. Видяхте как тръгна с пистолета в ръка, спокойно и непринудено, сякаш бе роден за това. Замълча за момент. А после прибра пистолета и никой не ти бе обърнал внимание, за да разбере какво се готвеше да сториш. Наблюдавахте как се оглеждаш, но онзи, когато търсеше, който и да бе той, очевидно си бе отишъл. Ако изобщо се е появявал там, беше Рейвич, нали? Кажи ти, след като знаеш толкова много. Мисля, че си дошъл тук, за да го убиеш, заяви зебра. Но нямам представа защо. Рейвич е стара фамилия в канапи, но няма чак толкова врагове като някои други. Но звучи напълно логично и нещата си идват по местата. То обяснява отчаяното ти желание да се добереш до канапи, заради което и се озова в играта. И защо не се възползва от сигурността, която ти предлагаше домът ми. Все от страх да не изгубиш следата на Рейвич. Кажи, че съм права, Танър. Има ли смисъл да го отричам? Не кой знае какъв, но можеш да опиташ. Тя имаше право. Свалих товара от плещите си и пред зебра, както го бях направил пред Шантрел няколко часа по-рано същата нощ. Но не почувствах същата близост. Може би заради присъствието на Прански, който поглъщаше като попивател на всяка моя дума. Или заради усещането, че двамата знаеха за мен повече, отколкото признаваха, и много малко от това, което им разказах, бе ново за тях. Обясних им, че с Рейвич сме от една планета и той всъщност не е лош човек, но бе извършил нещо извънредно лошо поради глупост или слабост, заради което трябваше да бъде наказан не по-снисходително, отколкото ако бе роден психопат-убиец. Когато свърших, зебра и Прански ме разпитваха до изтощение, оглеждайки историята ми от всички страни, сякаш търсеха недостатък, за чието съществуване бяха уведомени, бе мой ред да задам въпрос. Защо ме доведе тук, зебра? Поставила ръце на кръста така, че лактите изтърчаха от черното пълто, тя попита. Защо, според теб? Може би от любопитство. Но това не е достатъчно. Ти си в опасност, Танър. Правя ти услуга. В опасност съм, откакто пристигнах тук. Не е нещо ново за мен. Имам предвид истинска опасност, намеси се Прански. Здраво си я закъсал. Привлече прекалено голямо внимание. Той е прав, потвърди зебра. Доминика бе слабото звено. Сигурно вече е уведомила половината град. Рейвич почти със сигурност знае, че си тук, както и че за малко не го уби тази нощ. Ето това не го разбирам, възкликнах аз. Ако вече е бил предупреден за моето пристигане, защо позволи да се превърне в толкова лесна мишена? Ако бях мъничко по-бърз, щях да го убия. Може би срещата е била случайна, отвърна Прански. Зебра го изгледа укорително. В един толкова голям град.
Не, Танър е прав, срещата се е състояла, защото Рейвич е пожелал така. Има и още нещо. Погледни ме, Танър. Забелязваш ли някаква разлика? Променила си външността си. Да. И това съвсем не е най-трудната работа на света. Рейвич би могъл да направи същото, нищо сложно, за да не го разпознават веднага на обществени места. Достатъчно е да постоиш най-много няколко часа под ножа. Дори не особено компетентен генетик би се справил с подобна задача. В такъв случай вече не виждам никаква логика. Той като че ли ме дразни, примамва ме. Сякаш иска да го убия. Може би иска, каза Зебра. Имаше моменти, когато ми се струваше, че никога няма да изляза от тази стая, че Прански и Зебра ме бяха довели тук да умра. Прански очевидно беше професионалист, а Зебра не беше незапозната с смъртта, като се имаше предвид връзката и с съпротивителното движение. Но не ме убиха. Взехме кабелен автомобил до жилището на Зебра, а Прански тръгна по някаква своя работа. Кой е той? Попитах аз, след като останахме сами. Нает помощник. Частен детектив, отговори Зебра, като свали пълтото си и го пусна на седалката. Много модерна професия напоследък. Всички в канапи връждуват, стари разпри и тайни войни, понякога между родовете, понякога вътре в тях. И помисли, че той ще ти помогне да откриеш следите ми. Явно съм била права. Все още не знам защо, Зебра. Отново гледах през прозореца на стаята към вулканичното гърло на бездната, около което се издигаше градът. На хоризонта се забелязваше нещо като зора. Минус едно, освен ако не възнамеряваш да ме използваш по един или друг начин. Но в такъв случай, страхувам се, ще се окаже, че не си била права. Не ме интересуват игрите за власт в канапи, в някоя от които може би участваш и ти. Тук съм само заради едно нещо. Да убиеш един очевидно невинен човек. Живеем в жесток свят. Имаш ли нещо против да седна? Отпуснах се на един стол, преди да ми бе отговорила, а подвижната мебел се намести под мен като раболепен слуга. В сърцето си все още съм войник и не е моя работа да поставям под въпрос тези неща. Мигът, в който започна да го правя, ще бъде мигът, когато ще престана да си върша работата както трябва. Зебра, цялата фъглувати и заострени като нож форми, се отпусна на пищното канапенце срещу мен и сви колене под брадичката си. Някой е по следите ти, Танър. Затова трябваше да те намеря. Опасно е да стоиш тук. Трябва да се махнеш от града. Не е нещо, което не съм очаквал. Рейвич 100% мобилизирал цялата помощ, до която се е добрал. От местни хора. Въпросът ми се стори странен. Да, предполагам. Не мисля, че би наел някой, който не познава града. Този, който те преследва, не е местен човек, Танър. Столът ми усети веднага моето напрежение и скритата му мускулатура предизвика нещо като масажиращи вълнички. Какво знаеш? Почти нищо, освен че според Доминика, някой опитвал да те намери. Мъж и жена. Държали се така, сякаш са за пръв път тук. Като хора от друг свят. И проявили голям интерес към възможността да те открият. Един мъж вече го направи, казах аз, имайки предвид Куиранбах. Проследи ме до тук от орбита, представяйки се за жител на друга система. Разкарах го при Доминика. Нищо чудно да се е върнал с подкрепление. Може би Вадим. Но би било наистина страхотен номер да вземат Вадим за жена. Опасен ли е? Всеки, който лъже, за да се прехранва, е опасен. Зебра повика един от мотаещите се под тавана слуги и по нейно нареждане той донесе поднос, отрупан с гарафи с всевъзможни размери и цветове. Тя ми наля чаша вино, пресуших я на един дъх, за да отмие остатъчния вкус от града в устата си и да притъпя поне до някъде бурните мисли в главата си. Много съм уморен, рекох аз. Преди един ден ми предложи убежище тук, Зебра. Възможно ли е да приема сега предложението ти, макар и само до зазоряване? Тя ме погледна на дръба на чашата си от опушено стъкло. Вече се зазоряваше, но тя разбра какво имам предвид. Мислиш, че след всичко, което направи, ще оставя в сила едно такова предложение? Аз съм оптимист, отвърнах, както се надявах, с безкрайно примирение. После отпих от втората си чаша с вино и осъзнах колко съм изтощен. 30. Експедицията за призрачния кораб за малко да не тръгне от Сантьяго. Скай и двамата му сътрудници Норкинсо и Гомес бяха стигнали до товарното отделение, когато от сенките изплува Констанца.
Тя вече изглежда много по-възрастна, помисли си Скай, преждевременно състарена в сравнение с него самия. Трудно му бе да повярва, че някога двамата бяха почти връстници и като деца бяха изследвали заедно тъмната и подобна на лабиринт страна на чудесата. Сега сенките подчертаваха безмилостно бръчките и гънките по лицето и брадичката й. Имате ли нещо против да попитам на къде сте се запътили? Констанца застана между тях и совалката, която бяха подготвили с цената на толкова усилия. Нямах представа, че е планирано някой да напуска Сантьяго. Страхувам се, че това не влиза в твоите задължения, отговори Скай. Член съм на охранителния отряд, надменен червей и такъв. Как се връзва този факт с моите задължения? Скай погледна другите двама, за да им покаже да оставят него да говори. В такъв случай ще бъда прям. Това е въпрос, който излиза от компетенциите на обичайните охранителни канали. Не мога да кажа нищо по-конкретно, освен че мисията е деликатна и от дипломатическо естество. Защо тогава Рамирес не е с вас? Мисията е извънредно рискована, нищо чудно да ни е поставен капан. Ако ме хванат, Рамирес губи първия си помощник, но това няма да се отрази особено върху функционирането на Сантьяго. А ако е действително опит за подобряване на взаимоотношенията, другият кораб не може да се оплаче, че не сме изпратили висш офицер. Но капитан Рамирес все пак би трябвало да знае за нея. Така мисля. Той даде нареждането. В такъв случай просто ще проверим. Констанца вдигна маншета си, готова да се свърже с капитана. Скай си позволи миг на нерешителност, преди да предприеме каквото и да било, претегляйки изхода на двете еднакво опасни стратегии. Рамирес действително мислеше, че се извършва дипломатическа операция, извинение, което щеше да даде възможност на Скай да излезе за няколко дни от Сантьяго, без да предизвика прекалено много въпроси. Бяха му нужни години, докато положи основите за тази измама, изобретявайки фалшиви съобщения от Палестина и променяйки истинските. Но Рамирес беше умен човек и можеше да заподозре нещо, ако Констанца започнеше да проявява прекалено голям интерес към истинността на мисията. Затова се хвърли към нея и я събори на твърдия полиран пот на хангара. Главата й се удари в земята и тя не помръдна повече. Убили я? Възкликна Норкинсо. Не знам, отговори Скай и коленичи. Констанца бе все още жива. Домъкнаха изпадналото и в безсъзнание тяло до купчи на товарни палети и го наместиха изкусно там, за да изглежда, че уж бе оглеждала помещението сама, когато върху и се бяха стоварили няколко палети и я бяха ударили по главата. Тя няма да си спомни за случилото се, рече Скай. А ако не дойде на себе си сама, като се върнем ще се погрижа за нея. Но подозренията й ще останат, каза Гомес. Няма да е проблем. Осигурил съм доказателства, че експедицията е разрешена от Рамирес и Констанца. Погледна към Норкинсо, който бе свършил голяма част от въпросната работа, но лицето му беше безизразно. Тръгнаха преди да се появи вероятност Констанца да дойде в съзнание. При нормални обстоятелства Скай щеше да пусне двигателите на совалката с пълна мощност веднага след излизането от търбуха на кораба, но така заминаването им щеше да стане много по-очевидно. Затова даде ускорение само колкото да се движат с 100 метра в секунда спрямо флотилията и след това изключи двигателите. Угасиха осветлението в кабината и изключиха комуникационните линии, докато изоставаха зад кораба майка. Скай наблюдаваше как корпусът му се плъзга като сива скала. Беше взел мерки да прикрие отсъствието си от Сантьяго, а и в царящата параноична атмосфера надали някой щеше да задава неудобни въпроси, но нямаше начин потеглянето на совалката да остане напълно скрито от другите кораби. Скай обаче знаеше от опит, че радарите им бяха съсредоточени върху откриването на движещи се между корабите ракетни снаряди, а не толкова върху някое бавно изоставащо тяло. А и сега всички гледаха да се отърват от излишна маса и често изхвърляха ненужно оборудване. Обикновено оставяха буклука да се носи из космоса, за да няма вероятност флотилията да се натъкне на него, когато започне да намалява скоростта си, но това бе незначителна подробност. «Ще се носим 24 часа», обясни Скай. «Така ще изостанем с 9000 км зад последния кораб от флотилията». Тогава вече ще можем да включим двигателите и радара и да се устремим към Кальош. Дори да забележат пламъка на двигателите ни, пак ще стигнем там преди другите совалки, които евентуално биха изпратили след нас.
Ами ако наистина изпратят нещо? Попита Гомес. В такъв случай ще разполагаме само с няколко часа. С един ден в най-добрия случай. Тогава най-добре да използваме разумно времето си. Няколко часа ще ни бъдат достатъчни да се качим на кораба и да видим какво се е случило с него. Още няколко часа ще ни стигнат, за да открием онова, което би могло да ни е полезно, медицинско оборудване и лекарства, резервни части за криокамери и всичко друго, което се сетите. Ще можем да поберем достатъчно в совалката, за да ни свърши добра работа. Ако открием повече, отколкото можем да пренесем, ще задържим кораба, докато от Сантьяго изпратят още совалки. Говориш така, сякаш ще водим война за Кальош. Може би си заслужава, отвърна Скай Осман. Или пък вече всичко полезно е взето от някой от другите кораби още преди години. Мисли ли си за такъв вариант? Да. И смятам, че това също е основание за война. Норкинсо, който почти не бе проговарял от потеглянето им, изучаваше объркващо сложната схема на един от корабите на флотилията. Беше състояние да се отнесе часове наред по този начин, с изцъклен поглед, забравил да яде и пие, докато реши задоволително проблема. Скай завиждаше на умението му да се посвещава така пълно на една единствена задача и същевременно потръпваше при мисълта, че може да се вманиачи до такава степен. Норкинсо имаше съвсем конкретна стойност за него, като инструмент, който може да се използва за точно определени задачи с напълно предвидим резултат. Дай на Норкинсо нещо сложно и загадъчно и той се озоваваше в свои води. Точно такава задача за него бе да изнамери най-вероятния модел на вътрешната информационна мрежа на Кальош. Това можеше да се окаже нищо повече от интелигентна догадка, но Скай не би я възложил така охотно на никой друг. Преговори отново в ума си малкото, което им бе известно за призрачния кораб. Ясно бе, че някога Кальош е бил признат член на флотилията, построен и изстрелян заедно с останалите кораби от орбитата на Меркурий. Конструкцията и изстрелването му нямаше как да са били запазени в тайна, но сигурно бе имал по-прозаично име от сегашното. Най-вероятно бе пътувал с тях години. Но през първите десетилетия от пътуването очевидно се бе случило нещо. Тъй като родната система бе подлагана на непрестанни политически и обществени сътресения, флотилията изпадаше във все по-силна изолация. Отдалечаваха се от Земята със светлинни месеци и години и истинското общуване ставаше все по-трудно. Оттам продължаваха да пристигат предложения за технически обновявания, а флотилията изпращаше отчети, но интервалите помежду им ставаха все по-дълги, а съобщенията – все по-безсистемни. И дори когато все пак пристигаше някаква информация, тя често беше противоречива. Доказателство за скандалите между фракциите бяха различните планове за бъдещето и не всички включваха безопасното пристигане на флотилията до края на пътуването. От време на време хващаха общи репортажи за политическото положение, така бяха научили смущаващата новина, че някои фракции в родната им система дори отричаха напълно тяхното съществуване. Прекалено много време и разстояние, мислеше си Скай, тези думи се въртяха в главата му като мантра. В крайна сметка голяма част от проблемите идваше оттам. Това означаваше, че корабите от флотилията носеха все по-малка отговорност, пред който и да е друг освен пред самите себе си и ставаше все по-лесно да потулят истината за случилото се с Кальош. Дядото на Скай, или по-скоро бащата на Тайтъс Осман, сигурно е знаел точно какво е станало. И е предал част от истината на сина си, но вероятно не цялата. Нищо чудно по времето на смъртта си дори бащата на Тайтъс вече да не е бил съвсем сигурен какво се е случило в действителност. А сега не им оставаше нищо друго, освен да правят предположения. Скай смяташе, че възможните сценарии са два. Според първия между корабите бе възникнал спор, завършил с атакуването на Кальош. Нищо чудно даже да бяха прибягнали до атомно оръжие. Макар Тайтъс да казваше, че ехото от сигнала на радара, изпращен до призрачния кораб, съвпада с профила на един от корабите в флотилията, пак не отпадаше вероятността да бе сериозно повреден. След това другите кораби изпитали такъв срам от стореното, че предпочели да го зачеркнат напълно от страниците на историята. Достатъчно бе едно поколение да живее с такъв срам, нямаше защо да обременяват с него и следващото. Другата идея, тази, която Скай предпочиташе, не беше толкова драматична, но вероятно бе дори още по-срамна. Ами ако на Кальош се бе случило нещо ужасно, да речем,
чумна епидемия, и другите кораби бяха предпочели да не се намесват. Историята познаваше и по-лоши неща, а и кой можеше да вини останалите, че са се страхували да не се заразят? Подобна постъпка беше може би срамна, но също така, напълно разбираема. Трябваше да бъдат изключително предпазливи. Нямаше да си позволява да предполага нищо, освен че всяка ситуация е потенциално летална. Също така приемаше, че рискуват много, защото цената беше огромна. Достатъчно беше само да се сети за антиматерията, дремеща в резервуара на Кальош в очакване на деня, когато ще се използва за намаляване на скоростта. И все още не бе изключено този ден наистина да настъпи, но не по първоначално замисления начин. След няколко часа отминаха флотилията. Веднъж лъч на радар от Бразилия се спря върху совалката, подобно на пръсти на слепец, опипващи непознат обект. В миг на огромно напрежение Скай се запита дали не бе допуснал фатална грешка в преценката си. Но лъчът се премести по-нататък и повече не се върна. На Бразилия вероятно бяха решили, че става дума за отдалечаваща се отломка, за някаква ненужна, неподцаваща се на поправка машина, изхвърлена в празното пространство. После останаха съвсем сами. Скай се изкушаваше да включи двигателите, но запази самообладание и поддържа свободния им полет в продължение на предвидените 24 часа. Нямаше и никакво съобщение от Сантьяго, което означаваше, че отсъствието му все още не се бе превърнало в проблем. Ако не беше компанията на Норкинсо и Гомес, сега щеше да бъде по-самотен, по-далеч от човешка компания от когато и да било в живота си. Колко ужасяваща беше някога подобна изолация за малкото момченце, което изпитваше такъв страх от тъмнината, когато остана затворено като вкапан в детската си стая. Почти немислимо бе, че някога можеше да се отдалечи толкова от дома си. Сега обаче го правеше с определена цел. Изчака да изминат точно 24 часа и чак тогава включи отново двигателите. Внимаваше пламъците им да не изригват директно по посока на флотилията, но нямаше как да ги скрие напълно. Всъщност, това вече почти нямаше значение. Каквото и да решаха другите кораби, бяха достатъчно напред, за да стигнат първи до Кальош. Това щеше да му даде възможност да предвкуси как ще изглежда голямата победа, когато закараше Сантьяго до края на пътуването преди другите. Не трябваше да забравя, че всичко, което правеше сега, бе част от по-големия план. Имаше все пак една съществена разлика. Краят на пътуването бе напред. Знаеше, че този свят е реален, докато за съществуването на Кальош разчиташе единствено на думата на Тайтъс. Скай включи радара с голям радиус на действие, както бе направил преди време Бразилия, и той протегна дългата си ръка, опипвайки мрака. Ако призрачният кораб беше някъде там, щеше да го намери. Не можеш ли просто да го оставиш на мира? Попита Зебра. Не. Дори да съм готов да му простя, аз не съм, пак ще искам да разбера защо ме предизвикваше по този начин, какво очакваше да постигне. Бяхме в апартамента на Зебра. В късното утро облачният похлупак над града бе пестелив, слънцето се бе изкачило високо в небето и мястото имаше по-скоро меланхоличен, отколкото сатанински вид. Даже най-обезобразените сгради излъчваха известно достоинство, като пациенти, научили се да живеят със своята инвалидност. Но всичко това не можеше да ми помогне да се чувствам по-малко обезпокоен. Повече от всякога бях убеден, че нещо с паметта ми не е съвсем наред. Епизодите от живота на Осман не спираха да ми се явяват, но кървенето от дланта ми вече не беше толкова силно, колкото в началото на инфекциозния цикъл. Все едно, че индоктриналният вирус бе отключил вече налични спомени, които противоречаха значително на официалната версия за случилото се на Сантьяго. Вирусът може би скоро щеше да изчерпи способността си да ми въздейства, но спомените за живота на Осман ме връхлитаха по-силно от всякога, асоциирането ми с Скай беше по-пълно. В началото сънищата ми наподобяваха гледане на филм. Сега имах чувството, че аз играя неговата роля, че чувам мислите му, че усещам острия вкус на омразата му. Но това не беше всичко. Сънят ми от предишния следобед, когато гледах към затворения в бялата камера ранен мъж, ме бе смутил повече, отколкото можех да си обясня тогава, но сега, след известен размисъл, изглежда имах обяснение за причината. Раненият мъж можех да съм само аз.
но същевременно гледната ми точка беше тази на Кауела, взиращ се надолу към ямата на Хамадриадата в къщата на влечугите. Можех да го обясня с умората си, но не ми беше за първи път да виждам света през неговите очи. През последните дни ме спохождаха странни краткотрайни спомени и сънища, където бях по-близък с Гита, отколкото мислех, че съм бил някога. Мигове, когато ми се струваше, че мога да възпроизведа по памет всяка извивка и пора на тялото й, когато си представях как прокарвам длан по вдлъбнатината на гръбначния и стълб или издатината на задника й. Но около Гита имаше още нещо, което моите мисли не можеха или не желаяха да ми посочат, нещо прекалено мъчително. Знаех само, че е свързано с начина, по който бе умряла. Слушай, обади се Зебра, като напълни отново чашата ми с кафе. Възможно ли Рейвич да има желание да умре? Постарах се да се съсредоточа върху ставащото тук и сега. Можех да задоволя това му желание и на края на небето. Е, тогава да кажем, че иска да умре по определен начин. Нещо, което трябва да се изпълни тук. Изглеждаше прекрасно. Избледняващите ивици позволяваха на естествената геометрия на лицето и да се вижда по-ясно, като статуя с изтрита крещяща боя. Но сега, докато седяхме един срещу друг на закуска, бе най-голямата ни близост, откакто Прански ни събра отново. Този път не споделихме леглото, не само защото бях нечовешки изморен. Зебра не ме подкани по никакъв начин и нищо в поведението или облеклото и не подсказваше, че отношенията ни някога са били нещо повече от хладно професионални. Сякаш с промяната на външността бе преминала и към съвсем нов начин на поведение. Нямах усещане за истинска загуба, не само защото бях все още уморен и неспособен да съсредоточа мислите си върху нещо толкова семпло и лишено от конспирация като физическата близост, а и защото усещах, че предишните й постъпки са били до някъде игра. Опитвах да се усетя предаден, но нищо не се получи. Все пак и за мен не можеше да се каже, че съм проявил особена почтеност към Зебра. Всъщност, заявих аз, като я погледнах в лицето и отново се очудих колко лесно се бе променила, съществува още една възможност. И тя е. Човекът, когато видях, изобщо да не е бил Рейвич. Оставих празната си кафена чаша и се изправих. Къде отиваш? Навън. Отидохме в Ешър Хайтс. Кабелният автомобил се приземи, сгъваемите му крака стъпиха върху излъсканата от дъжда площадка. Движението бе по-натоварено, отколкото при последното ми идване. Все пак сега бе ден и костюмите и анатомията на хората не биеха толкова на очи. Сякаш виждах друга част от обществото на канапи, по-резервирани граждани, избягващи изпълнените с трескаво тичане след удоволствията нощи. И въпреки това, пак бяха крайни според стандартите, които срещнах преди пристигането си на Йеллоустоун, и макар сред тях да нямаше някой, чието пропорции се различаваха радикално от основните норми за зрял човешки индивид, можеха да се видят всички възможни мутации. Когато се престъпеше границата на крещящите случаи на кожна пигментация и телесно окосмяване, вече не бе възможно да се определи кое бе наследствено и кое – дело на миксмастерите или техните по-съмнителни колеги. Надявам се тази екскурзия да не е съвсем безцелна, каза Зебра, докато излизахме от колата. В случай, че си забравил, държа да ти припомня, че двама души те следят. Според теб работят за Рейвич, но не забравяй, че Уейвърли също имаше приятели. Смяташ ли, че приятелите на Уейвърли са пристигнали от друг свят? Вероятно не. Освен ако просто са се престрували на пришълци, като Куиранбах. Затвори вратата на автомобила зад себе си и той потегли веднага. Може да се върне с подкрепление. Напълно разумно би било да опита да открие отново следите ти при Доминика, ако си успял да се отървеш от него там. Не е ли така? Би било абсолютно разумно от негова страна, отвърнах аз с надеждата, че напрежението не пролича в гласа ми. Приближихме се до ръба на площадката за приземяване, до един от телескопите. Перлата бяха на височината на гърдите, но телескопите стояха върху издигната основа и в резултат гледащият през тях се намираше по-високо над земята и съответно, над перилата. Приближих окото си до един и го насочих към някаква част на града, опитвайки се да го фокусирам, докато разбрах, че нищо не може да бъде фокусирано при този мрачен въздух. Компресирана от перспективата, плетеницата на канапи изглеждаше дори още по-сложна и напомняше още по-силно растителност, като напречен разрез на осеяна звенички тъкан.
Знаех, че Рейвич се намира някъде из тази плетеница, като самотен атом в белодробното кръвообращение на града. Виждаш ли нещо? Попита Зебра. Все още не. Струваш ми се напрегнат, Танър. Ти на мое място нямаше ли да си напрегната? Завъртях рязко телескопа на стойката му. Изпратен съм тук, за да убия някой, който вероятно не го заслужава, и единственото ми оправдание за това е някакво абсурдно придържане към кодекс на честта, който никой тук нито разбира, нито уважава. На всичкото отгоре човекът, когато съм изпратен да убия, май си играе с мен. Както изглежда, още двама се опитват да ме убият. Имам проблеми с паметта. И за капак, един от хората, на които мислех, че мога да имам доверие, ме е лъгал през цялото време. Не разбирам, каза Зебра, но от тона й ми стана ясно, че разбира предостатъчно. Поне какво имах предвид? Ти не си тази, за която се представяш, Зебра. Вятърът почти отнесе отговори. Какво? Работиш за Рейвич, нали? Тя поклати глава ядосано и едва не се изсмя на абсурдността на твърдението ми, но преигра. Аз не бях най-добрият лъжец на света, но същото се отнасяше и за нея. Двамата трябваше да си направим група за взаимопомощ. Ти си луд, Танър. Винаги съм си мислила, че си малко по-напрегнат, но сега вече знам със сигурност, ти си се сбъркал. Дори през нощта, когато ме намери, си работила за него, от първия миг, в който се срещнахме. Историята с саботажа беше просто прикритие, много добро, трябва да призная, но все пак прикритие. Слязох от високата основа на телескопа, тъй като внезапно се почувствах уязвим, сякаш един по-силен порив на вятъра щеше да ме събори и щях да полетя надолу към Мълч. Може наистина да съм бил похитен от играчи, но ти вече си ме държала под око. Мислех, че съм се отървал от опашката, която пусна подире ми Рейвич, Куиранбах, но явно той не е бил сам, а някой друг ни е следвал на почетно разстояние. Но ти ми изгуби дирите, докато Уейвърли постави импланта на играта в главата ми. Така отново успя да ми хванеш следите. Как се справям за сега? Това е лудост, Танър. Но думите й не прозвучаха убедително. Искаш ли да знаеш как разбрах? Освен по край дребните подробности, които не се връзваха? Хайде, да видим как ще ме очудиш. Не трябваше да споменаваш Куиранбах. Никога не съм изговарял името му. Всъщност, специално внимавах да не го направя, просто да не би да го изтървеш пред някого. Както изглежда, това бе късметът ми. Копиле. Произнесе го меко, така че, ако някой ни наблюдаваше от разстояние, щеше да го приеме като галено име, от типа на тези, които си дават влюбените. Хитро копиле. Усмихнах се. Можеше да намериш някакво извинение, ако искаше. Можеше да кажеш, че Доминика е споменала името му, когато си я попитала с кого съм пътувал. Очаквах го и не съм сигурен как щях да реагирам в такъв случай. Сега вече знам коя си. А кои са дребните подробности? Питам просто от любопитство. Професионална гордост. Нещо такова. Ти улесни прекалено много нещата за мен, Зебра. Остави колата си включена, за да мога да я открадна. Остави оръжието си на място, където да мога да го намеря и известна сума пари. Искаше да го направя, нали? Искаше да открадна тези неща, защото тогава щеше да знаеш със сигурност кой съм и че съм дошъл, за да убие Рейвич. Тя свира мене. Това ли е всичко? Не, не е. Увих се по-плътно с пълтото на Вадим. Не ми убягна и фактът, че се любихме още при първата ни среща, макар почти да не ме познаваше. Беше хубаво, заслужаваше си. О, не дай да ме ласкаеш. Или себе си. Но не мога да кажа, че макар да изпита облегчение, бе особено щастлива да ме видиш втория път. А и не усетих между нас да преминава нещо от сексуален характер. Поне не от твоя страна. Беше ми нужно известно време, за да проумея причината. Първия път интимността ти беше нужна, защото си се надявала по този начин да ме накараш да издам важна за теб информация. Затова ме покани да спя с теб. Съществува едно нещо като свободна воля, Танър. Не си бил длъжен да идваш с мен, освен ако искаш да признаеш, че умът ти се управлява от патката. А и не останах с впечатление, че съжаляваш за случилото се. Вероятно защото не съжалявах. Бях прекалено уморен, дори да бе направила някакви аванси втория път. Но това изобщо не влизаше в играта, нали? Тогава вече знаеше всичко, което ти беше нужно.
А първият път бе строго професионално. Ти спас мен за информация, която не получих. Да, но нямаше особено значение, получи я след това. Наистина покъртителна история, а? Не и оттам, където стоя. Погледнах надолу. Оттам, където стоя, историята може да приключи с дълъг скок от твоя страна, зебра. Знаеш какъв път съм изминал, за да убия Ревич. Минавало ли ти е през ума, че сигурно няма да се поколебая да убия всеки, който се опита да ми попречи? В джоба си имаш пистолет. Използвай го, ако ще ти помогне да се почувстваш по-добре. Бръкнах в джоба, за да проверя дали оръжието е още там, и реших да не си вадя ръката. Бих могъл да те убия сега. Заповядай, опитай се да го направиш. Всичко ми приличаше на маскарад, на сценарий на пиеса, която репетираме. Струваше ми се също така, че нямахме друг избор освен да следваме сценария до края, какъвто и да беше той. Наистина ли смяташ, че би могъл да ме убиеш така? Няма да ми бъде първият път, когато убивам някого от този ъгъл. Но, помислих си аз, ще бъде първият, в който ще го направя умишлено. Все пак не възнамерявах да убия Гита. Освен това не бях сигурен, че наистина искам да убия и зебра. Не възнамерявах да убия Гита. Опитвах се да не мисля за това, но подобно на лабиринт само с един изход, мислите винаги ме отвеждаха до този момент. Сега, след дълго потискане, те избликнаха и нахлуха като банда грубияни, опитващи да влязат без билет. Гита бе умряла, да, но аз избягвах да се замислям прекалено за начина, по който стана това. Умря при атаката. Какво тогава имаше да мисля? Нищо. Освен за простия факт, че съм я убил аз. Ето какво си спомних. Гита се събуди първа. Тя първа чу нападателите, които се промъкваха за охранителната линия, скрити от пълната тъмнина след ослепителните светкавици на бушуващата буря. Събуди ме изпълненото и с ужас скимтене и напрежението в притиснатото и до мен голо тяло. Видях трима от тях, силуетите им се очертаваха на стената на палатката, сякаш бяха гротескни персонажи в театър на сенките. При всяка светкавица ги виждах ту заедно тримата, ту само един или двама от тях. От време на време дочувах викове и всеки път разпознавах тембъра на един или друг от нашите хора. Виковете бяха кратки и концентрирани, като звук на тръмпет. Бурята достигаше до нас през пролуките в палатката, като някакво същество от вятър и дъжд. Затиснах с ръка устата на Гита, а с другата бръкнах под възглавницата си за пистолета, който бях оставил там преди лягане. Напипах почти веднага хладния му контур. Измъкнах се от леглото. Бяха минали не повече от 1-2 секунди, откакто си дадох сметка на съзнателно ниво за атаката. Танър! Извиках аз, но грохотът на бурята бе толкова силен, че дори не успях да чуя собствения си глас. Танър, къде си, дяволите да те вземат? Оставих Гита трепереща под одеялото, въпреки горещината и влагата. Танър! Нощното ми зрение се включваше, детайлите на палатката започнаха да се очертават. Това бе наистина добра придобивка, заслужаваше си да платя високата цена, която поискаха утрите. Убеди ме Дитерлинг, след като сам си бе направил същата модификация. Прибавеният ген образуваше задретината слой отразяваща материя от особено органично вещество. Той отразяваше светлината и правеше абсорбцията максимална. Даже променяше дължината на вълната на отразената светлина и флуоресцираше на оптималната чувствителност на ретината. Ултрите обясниха, че единственият недостатък на процедурата, ако изобщо можеше да се нарече недостатък, бе, че очите ми ще светват срещу този, който насочи ярка светлина към лицето ми. Но подобна идея дори ми допадаше. Много преди който и да успее да забележи блясъка на очите ми, аз вече щях да съм го видял. Процедурата не се ограничаваше само с това, разбира се. Бяха напълнили ретината ми с пръчици с променени гени с почти оптимална способност за улавяне на светлината, благодарение на модифицираните форми на основни фоточувствителни хромопротеинови пигменти, резултат от въздействието върху няколко гени на Х-хромозомата. Имах ген, нормално наследяван само от жени, който ми даваше възможност да различавам невъобразимо количество нюанси на червения цвят.
Притежавах дори набор от взети от змии клетки, разположени около краищата на роговиците ми, способни да различават някои вълни от инфрачервения и ултравиолетовия спектър. Те бяха създали връзка с зрителния ми нерв, така че да получавам информацията в рамките на нормалното си зрително поле, като змиите. Но както змийското зрение, така и другите ми способности се активираха и потискаха от специално модифицирани ретровируси, предизвикващи създаването на контролирани ракови образования или разрушаващи нужните клетъчни структури за броени дни. Имах нужда от време, за да изуча как действа всяка една от тях. Първо, на подобреното си нощно виждане. А след това и на цветовете извън нормалния видим спектър. Минах в частта на палатката, която бе за танър. Шахматните фигури все още стояха по местата си след последната ни игра, както винаги и този път го бях матирал. Танър, само по шорти в цвят каки, бе коленичил край походното си легло, сякаш опитваше да се обуе или оглеждаше пришка на крака си. Танър. Той вдигна очи към мен, ръцете му бъркаха в някаква черна маса. От устата му се отрони стенание и, тъй като зрението ми ставаше все по-остро, успях да разбера защо. Малкото, останало от стъпалото му, приличаше повече на въглен, отколкото на човешка плът и заплашваше да се пръсне на хиляди парченца при най-лекото докосване. Разпознах и миризмата на въглена плът. Той спря да стене внезапно, сякаш тренираният му мозък бе преценил, че това не е необходимо за оцеляването му и бе блокирал болката. И тогава заговори с абсурдно спокойствие и акуратност. Ранен съм и то доста лошо, както вероятно виждаш. Не мисля, че ще ти бъде от особена полза. И добави, какво ти е на очите? През дупката в палатката нахлу някакъв човек. Очилата за нощно виждане висяха на шията му, а светлината на вграденото в оръжието му фенерче се спря върху моето лице. Камуфлажното му облекло се сливаше с интериора на палатката. В същия момент с един изстрел му разпрах корема. Нищо ми няма на очите, отвърнах аз, след като се възстанових от временното си ослепяване, причинено от ярката светлина на изстрела. Приближих се до трупа на повеления нападател, като внимавах да не стъпя с босия си крак в пръсналите се по пода вътрешности. Грабнах от припасите ни една пушка, поразяваща с лъчи с податомен строеж, прекалено тежка, за да се използва, когато врагът се намираше толкова близо, и я хвърлих върху леглото на Танър. Абсолютно нищо ми няма на очите. Използвай това като патерица и започни да си припечелваш прехраната. Ще ти осигурим нов крак, щом се измъкнем от тук, така че мисли за загубата си като за нещо временно. Танър премести поглед от раната си към оръжието и след това, отново към раната, сякаш претегляше едното срещу другото. Тогава се раздвижих. Отпуснах тежестта си върху пушката и се опитах да натикам болката в някое изолирано ъгълче в главата си. Кръкът ми бе съсипан, но Кауела беше прав. Можех да го преживея, още повече, че поразилият ме изстрел спря изкусно кръвотечението. Ако оцелеех след атаката, възстановяването на стъпалото щеше да ми струва само неколко седмичен дискомфорт. Бях получавал много по-живото застрашаващи рани като войник. Но съзнанието ми не възприемаше нещата по този начин. То отчиташе, че част от мен вече не е на мястото си и нямаше представа как да се справи с нейното отсъствие. Ярка, синя и изкуствена светлина заля палатката. Двама от враговете, преброих трима, преди да ме простреля онзи, който вече бе мъртъв, бяха все още там. Палатката беше достатъчно голяма, за да създаде от тях впечатлението, че сме повече, отколкото бяхме в действителност и те най-вероятно щяха да ни подложат на масиран огън, преди да се заемат по-отделно с оцелелите от него. Приближих се до трупа. Полезрението ми притъмняваше по краищата и ми се струваше, че гледам към него през дупката, образувана от непрекъснато приближаващи се тъмни облаци. Коленичих, за да достигна мъртвеца, и му взех фенерчето и очилата за нощно виждане. Кауела го бе улучил в почти пълен мрак и макар да го бе прострелял малко ниско за моя вкус, бе свършил добра работа. Спомних си как само преди няколко часа го гледах да стреля из нощната гора, сякаш съзираше някакви видими само за него самия неща. Направили са нещо с теб из Дитерлинг, изрекох аз, като стисках зъби и се надявах да говоря разбираемо. Утрите. Това е детска игра за тях, отвърна той, като обърна към мен широките си като стена плещи. Всичките го имат.
живеят в почти пълен мрак на корабите си, за да могат да се къпят по-лесно в слава, оставили зад гърба си слънчевата светлина. Ще останеш ли жив, Танър? Стига някой от нас да остане жив. Сложих очилата за нощно виждане и формите в помещението се очертаха пред мен в зелено. Загубата на кръв не е голяма, но не знам как ще се справя с шока. Той ще настъпи всеки момент и тогава няма да ти бъда особено полезен. Вземи някакво оръжие, което да върши работа от близко разстояние. Да отидем да видим с какво можем да им навредим. Къде е Дитерлинг? Не знам. Може би е мъртъв. Автоматично, почти без да се налага да мисля, измъкнах един компактен пистолет от боеприпасите, вдигнах предпазителя и чух специфичния звук от зареждането на кондензаторите му. Дитай спищя от съседното отделение. Кауела изтича пред мен и замръзна на място. За малко не го съборих в опитите си да се придвижвам с помощта на пушката. Вече нямах нужда от очилата, тъй като палатката бе осветена от лампата, вероятно запалена от Гита. Тя стоеше в средата на помещението, стиснала увитото около тялото си кафяво одеяло. Зад нея единият нападател стискаше в ръката си кичур от косите й, а с другата беше опрял в бялото й гърло грозно назъбен нож. Тя вече не викаше. Единствените звуци, които си позволяваше да издава, бяха приглушени и насечени, като на задушаващ се човек. Нападателят си бе свалил каската. Не беше Рейвич, а просто някакъв полукомпетентен главорез, който можеше да е воювал както срещу мен, така и на една страна с мен по време на войната, ако не и за двете страни. По лицето му бяха изрисувани линии, а косата му бе хваната на опашка отзад като на самурай. Не може да се каже, че се усмихваше, ситуацията бе прекалено напрегната, но нещо в изражението му издаваше, че се наслаждава на ставащото. Можете да спрете или да приближите още една крачка. Грубият му глас беше без акцент и звучеше изненадващо разумно. И в двата случая ще я убия. Въпрос само на време. Приятелят ти е мъртъв, обяви Кауела, макар да нямаше нужда да го прави. Ако убиеш Гита, аз също ще те убия. Само дето за всяка секунда нейно страдание ти ще трябва да се мъчиш по един час. Великодушно, нали? Майната ти, отвърна мъжът и прокара острието по гърлото й. От разреза потече струйка кръв, беше го направил внимателно, за да не бъде дълбок. Бива го с ножа, помислих си аз. Колко ли пъти се бе упражнявал, за да постигне такава точност? Гита почти не трепна, трябваше да й се признае. Имам съобщение за теб, рече той, като отдели леко острието от кожата й, за да видим по-добре алената дира под него. От Арджан Трейвич. Изненадва ли те? Не би трябвало, тъй като, доколкото разбирам, сте го очаквали. Но не толкова скоро. Ултрите ни излъгаха, промълви Кауела. Този път мъжът наистина се усмихна, но само за секунда. Беше присвил в екстаз очи от удоволствие. Разбрах, че имаме на среща си психопат и действията му бяха предимно произволни. Нямаше да успеем да се договорим с него. Между тях има различни фракции, поясни той. Особено между екипажите. Орканя ви излъга. Не го приемай лично. Отново стисна ножа. А сега ще бъдеш ли така добър да оставиш оръжието, Кауела? Направи го, прошепнах аз, като стоях все така зад него. Колкото и добро да е нощното ти зрение, почти няма незакрит от Гита участък от неговото тяло, а се съмнявам, че вече си толкова уверен в прицелването си. Не знаете ли, че е невъзпитано да се шепне в присъствието на други хора? Попита мъжът. Направи го, изсъсках аз. Все още мога да я спася. Кауела пусна оръжието. Добре, продължих все така шепнешком аз. Сега ме слушай внимателно. Мога да го улуча, без да нараня Гита. Но ти ми пречиш. Говори на мен, педал такъв. Онзи притисна ножа към гърлото на Гита, така че плътта под него се огъна, но без целостта и да бъде нарушена. Само едно незабележимо движение и щеше да пререже сънната й артерия. Ще стрелям през теб, Кауела, обявих аз. Оръжието е лъчево, следователно от значение е само правата на прицелване. От ъгъла, от който ще стрелям, няма да засегна жизнено важни органи, но бъди готов. Ръката на нашия неприятел натисна острието още малко, така че падината внезапно стана рязка и от дълбините и започна да се процежда кръв. Времето затече извънредно бавно, когато той започна прокарва ножа по гърлото й. Кауела понечи да каже нещо. Стрелях.
Тънкият като молив лъч от елементарни частици го прониза през гърба, на около 3 см вляво от гръбнака, в горната лумбална област, около 20-я или 21-я прешлен. Надявах се, че съм пропуснал подключичната вена и лъчът ще насочи енергията си в пространството между левия му бял дроб и стомаха. Но все пак не беше хирургическа операция и знаех, че Кайла можеше да се смята за късметлия, ако оцелее. Знаех също така, че ако трябваше да избира между собственото си спасение и възможността да спаси Гита, щеше да избере с готовност второто, дори щеше да ми заповяда да го направя. Освен това, нямаше как да обръщам кой знае какво внимание на Кауела, защото позицията на Гита ограничаваше сериозно избора ми на ъгъла. Въпросът бе да спася нея, каквото и да костваше това на съпруга й. Лъчът продължи не повече от 1/10 от секундата, но ионната му следа остана значително по-дълго, без да броим временното поражение, което нанесе на зрението ми. Кауела падна на земята пред мен, като хвърлен от тавана чувал с царевица. Падна и Гита, с дупка в челото, с все още отворени очи и като че ли съзнателен поглед, а кръвта продължаваше да струи от частичната рана на гърлото й. Не бях улучил. Това нямаше как да бъде избегнато, нямаше как да се смекчи или подслади. Исках да я спася, но намерението не означаваше нищо. Важна беше червената точица между очите й, там, където я прострелях с намерението да улуча мъжа, натиснал ножа към гърлото й. Лъчът изобщо не мина през него. Провалих се. В момента, когато имаше най-голямо значение дали ще успея, в единствения миг в моя живот, когато бях убеден, че мога да победя. В този момент се провалих. Не оправдах нито собствените си надежди, нито тези на Кауела, защото го предадох, не оправдах ужасното бреме на доверието, което ми оказа без да произнесе нито дума. Раната му беше сериозна, но не се съмнявах, че ще оцелее, ако му бъде оказано нужното внимание. Гита обаче не можеше да бъде спасена. Не бях сигурен кой е по-големият късметлия. Какво има? Попита Зебра. Танър, какво става? Не ме гледай така, моля те. Започвам да мисля, че си в състояние наистина да го направиш. Можеш ли да ми дадеш поне една причина, поради която да не го направя? Само истината. Поклатих едва забележимо глава. Съжалявам, но ти току-що ми я даде и тя се оказа твърде недостатъчна. Не беше всичко. Гласът ти беше тих и усетих облегчение в него. Аз не работя вече за него, Танър. Той само така си мисли, но аз го предадох. Рейвич. Тя кимна, свела глава, така че почти не виждах очите й. След като открадна онези неща от мен, разбрах, че ти си човекът, от когото бягаше Рейвич. Разбрах, че ти си убиецът. Не са били нужни кой знае какви дедуктивни умения. Така е, но беше много важно да съм сигурна. Рейвич искаше човекът да бъде изолиран и отстранен от картината. С други думи, убит. Кимнах. Звучи разумно. Трябваше да го направя веднага, щом открия доказателство, че ти си убиецът. Това щеше да позволи на Рейвич да освободи съзнанието си веднъж завинаги от този проблем, нямаше да се налага да се притеснява да не би да е убит не който трябва, и истинският убиец да е все още някъде наблизо. Ти имаше доста възможности да ме убиеш. Хватката ми върху пистолета отслабна. Защо не го направи? Почти го направих. Зебра говореше все по-бързо и по-тихо, макар да не виждах човек, който да се намира толкова близо до нас, че да може да ни чува. Нямаше проблем да го направя тогава, но се поколебах. Не дай да ме виниш. Оставих те да вземеш пушката и колата, защото знаех, че мога да ги намеря. Трябваше да се досетя. Всичко ми се стори прекалено лесно още тогава. Ако ми имаше по-голямо доверие, изобщо не би предположил, че ще допусна нещо такова случайно. Ти все още беше с импланта от играта. Тя направи пауза. Но след това разби колата и отиде да махнеш импланта. Оставаше само пушката, но следата от нея не беше ясна. Може би я повреди при катастрофата. А после ти се обадих от гарата, след посещението си при Доминика. И ми каза къде ще отидеш. Наех Прански да ми помага. Той е добър, не мислиш ли? Светските му умения биха могли да се шлифоват, но на хора от този род не им се плаща за чара и дипломатичността. Зебра си поедах и избърса дъждовните капки от челото си, като с този жест откри ивица чиста кожа под слоя мръсна дъждовна вода. Но той не е толкова добър като теб.
Видях как атакува играчите, как рани трима от тях и после отвлече четвъртия, жената. През цялото време те държах на мушка. Можех да ти пръсна черепа от 1 километър разстояние и нямаше да почувстваш дори сърбеж, преди мозъкът ти да се плесне на улицата. Но не можех да го направя. Не можех да те убия просто така. Ето тогава предадох Ревич. Усещах, че някой ме наблюдава. Но и за момент не предположих, че си ти. И дори да беше предположил, щеше ли да се досетиш, че съм на косъм от натискането на спусъка, за да те убия? Спусъка на снайпер ли? И какво прави с нещо такова едно добро момиче като теб? А сега какво, Танър? Измъкнах празната си ръка от джоба, като фокусник, чийто номер се е провалил. Не знам, отвърнах аз. Но тук вали и освен това имам нужда да пия нещо.